430,6392,1,0. Даже в Селвингтон възходящите смъртни нямат като собствени формите, необходими за индивидуално преместване. За придвижване от свят до свят възходящите създания зависят от серафическия транспорт чак до потъпенето в последния сън на вътрешния кръг на Хавона и пробуждането във вечността на рая. След това вие няма да зависите от ангелите за преместване от една вселена в друга. 430,7392,1 има нещо общо между процеса серафимиране и смъртта или съня, с изключение на това, че в покоя на преноса присъства автоматическият елемент време. В течение на серафическия покой вие пребивавате в осъзнато-безсъзнателно състояние. Но настройчикът на мисълта се намира в пълно съзнание, нещо повече, той е изключително ефективен, тъй като вие не сте способни да се съпротивлявате, да противодействате или по друг начин да възпрепятствате неговия творчески и преобразяващ труд. 431,1392,2 при серафическия пренос вие заспивате за определен срок и в необходимия момент се събуждате. Продължителността на пътешествието в течение на съня на преноса е невеществена. Вие не усещате течението на времето. Сякаш сте заспали в транспортно средство в един град и, спокойно отпочинали си през нощта, сте се събудили в друга, отдалечена столица. Вие сте пътешествали, докато сте били заспали. Така с помощта на транспортния серафим вие пресичате пространството, намирайки се в състояние на покой сън. Сънят на преноса възниква благодарение на връзката на настройчиците с серафическите транспортиращи. 431,2392,3 ангелите са неспособни да пренасят подвластни на температурни въздействия. Тела от плът и кръв, каквито сте вие по-настоящем, но те могат да пренасят всички останали форми от низшите емурантийни до висшите духовни. Те не действат в случай на естествена смърт. Когато земният ви път се приближава към своя край, тялото ви остава на тази планета. Вашият настройчик на мисълта продължава до недрата на Отеца, а тези ангели имат пряко отношение към последващото възстановяване на вашата личност в идентификационния обителски свят. Там вашето ново тяло е емурантийна форма, която може да бъде пренасяна от серафимите. Вие засявате смъртно тяло в гроба, а женете емурантийна форма в обителския свят. 431,3392,146 Регистратори. Тези личности имат особено отношение към приема, запазването и понататъчното изпращане на данните, засягащи Селвингтон и обединените с него светове. Освен това те служат и като специални регистратори, обслужващи свръхвселенските групи същества и върховни личности, а също така изпълняват задълженията на чиновници в съдилищата на Селвингтон и са секретари на селвингтонските управители. 431,4392,5 Операторите на връзки тези, които приемат и изпращат съобщения, са специализирано подразделение на серафическите регистратори, изпращащи съобщения и разпространяващи важна информация. Дейността на операторите по връзките има сложен характер, те използват такъв брой кръгове, че по едни и същи енергийни линии могат едновременно да преминават до 144 000 съобщения. Те използват върховния идеографичен метод на свръхафическите регистратори и с помощта на тези общи символи поддържат двустранна връзка както с координаторите на информация от броя на третичните свръхнафими, така и с прославените координатори на информация от серафическия корпус на завършилите. 431,5392,16 Така серафическите регистратори от висшестоящата категория осигуряват тясна връзка с информационните корпуси на своята категория и с всички подчинени регистратори, докато системата за далечна връзка им позволява да поддържат постоянен контакт с върховните регистратори на свръхселената и чрез този канал с регистраторите на Хавона и пазителите на знанията в рая. Много от членовете на висшестоящата категория регистратори са серафини, повишили своя статут след изпълнението на аналогични задължения на понисшите вселенски нива. 431,6392,177 Резерви. В Селвингтон се поддържат крупни резерви от всички типове висшестоящи серафини, които във всяка минута могат да бъдат изпратени в най-отдалечените светове на Небадон по нареждане на ръководителя на мисията или управляващите Вселената. Освен това резервните корпуси висшестоящи серафини по нареждане на главата на ярките вечерни звезди предоставят куриери, на които се поверява запазването и изпращането на всички лични съобщения. Локалната Вселена е изцяло осигурена със съответните средства за емурантийна връзка, но някои съобщения винаги трябва да се доставят от лични куриери. 432,1392,18 Основните резерви за цялата локална Вселена се съдържат в серафическите светове на Селвингтон. Този корпус включва всички типове и всички групи ангели. 3. Старшите серафини. 432,2393 Тази разностранна категория вселенски ангели се назначава само за служене в
Съзвездията. Тези умели попечители създават свои центрове в столиците на съзвездията, но действат по цялата Небадон в интересите на тези сфери, в които изпълняват своята служба. 432,3393921. Старши помощници. Първата категория старши серафими се назначава за участие в съвместния труд на бащите на съзвездията и те неизменно служат като умели помощници на Всевишните. Дейността на тези серафими на първо място е свързана с обединението и стабилизацията на цялото съзвездие. 432,4393932. Правни прогнозисти. Интелектуалното основание на правосъдието е законът, а в локалните вселени законът се формира в законодателните асамблеи на съзвездията. Тези съвещателни органи се занимават с систематизация и официално обнародване на основните закони на Небадон, призвани да осигурят максималната възможна координация на цялото съзвездие съобразно с неизменната политика на невмешателство в свободния нравствен избор на личностните създания. В задълженията на втората категория старши серафими влиза осигуряването на законодателите с прогнози относно това как всеки предполагаем законотворчески акт ще повлияе върху живота на притежаващите свободна воля създания. Те добре се справят със своята служба благодарение на големия опит, натрупан в локалните системи и обитаемите светове. Тези серафими не търсят някакви особени привилегии за една или друга група, а се явяват пред небесните законодатели, за да се изкажат от името на този, който не може да присъства и да се изкаже сам. Даже смъртният човек е способен да внесе принос в развитието на Вселенския закон, тъй като същите тези серафими достоверно и изчерпателно описват това, което може да представлява преходните и съзнателни желания на човека, но съответства на истинските стремежи на вътрешния глас на човека, еволюиращата емурантийна душа на материалния смъртен в световете на пространството. 432,5393443. Социални организатори. Започвайки с индивидуалните планети и свършвайки със световете за емурантийна подготовка, тези серафими се трудят над укрепването на всички неподправени социални връзки, като съдействат за социалната еволюция на вселенските създания. Това са тези ангели, които се стремят да освободят обединението на разумните същества от всичко изкуствено и едновременно се опитват да облегчат взаимното общуване на волевите създания върху основата на действително самопостижение и истинско взаимно уважение. 432,6393,5 социалните организатори правят всичко, което е по силите им за обединяване на подходящите индивиди с цел създаване на Земята на ефективни и хармонични работни групи, и понякога такива групи се създават и в обителските светове за продължаване на тяхната плодотворна работа. Но не винаги тези серафими постигат своята цел, не винаги им се отдава да съберат заедно тези, които биха могли да образуват идеална група за постигане на дадена цел или за изпълнение на определена задача. В такива случаи им се налага да използват най-доброто от това, което имат в наличност. 432,7393,6 тези ангели продължават своето служене в обителските и повисши светове на Емурантия. Тях ги интересува всяко начинание, имащо отношение към прогреса в емурантийните светове и обединяващо три или повече личности. Две същества се разглеждат като действащи върху основата на брачен съюз или върху основата на допълващи или на партньорски отношения. Но когато за служене се обединят три или повече личности, те представляват социален проблем и затова преминават в сферата на пълномощия на социалните организатори. В Едемия съществуват 70 класа от тези умели серафими и тези 70 класа служат в 70-те свята за емурантиен прогрес, обкръжаващи столичната сфера. 433,1393,7,4. Възпитатели по етика. Назначението на тези серафими е да укрепват и поощряват развитието на правилното разбиране от създанията на морала на междуличностните отношения, тъй като именно такъв е източникът и тайната на продължителния и целенасочен растеж на обществото и правителството човешко или свръхчовешко. Тези възпитатели на етическа преценка действат където и да е и са навсякъде, където могат да принесат полза като доброволни съветници на планетарните управители и учители по програмата за обмен в подготвителните светове на системата. Но вие попадате под тяхното пълно ръководство след достигането до училищата на братствата в Едемия, където те ще задълбочат вашето разбиране на тези същите истини за приятелството, които тъкмо по това време вие усърдно ще изучавате чрез непосредствено общуване с унивитатите в социалните лаборатории на Едемия. 70-те спътника на столицата на Нурлатядек. 433,2393,85. Транспортиращи. Петата група старши серафими действат като транспортиращи личностите, доставяйки ги от столица до столица в съзвездията. По време на преместването от една сфера на друга такива транспортни серафими могат по своя преценка да изменят скоростта и посоката на полета или даже мястото на назначение. Те не пресичат пространството като неодушевени ракети.
По време на своя космически полет те могат да прелетят един край друг без ни най-малка опасност от сблъскване. Те напълно контролират скоростта и направлението на полета и са способни да изменят даже местоназначението, получавайки съответното разпореждане от своите ръководители във всяко място на пресичане на информационните кръгове на Вселената. 433,3939 тези транспортни личности са устроени така, че могат едновременно да използват всичките три повсеместни енергийни канала, всеки от които осигурява скорост 299790 км в секунда. Така тези транспортиращи са способни да съвместят скоростта на енергията с скоростта на силата, развивайки средна скорост, която при продължителни пътешествия се колебае между 893,000 и почти 900 000 от вашите километри в секунда от вашето време. Скоростта се влияе от масата и близкото съседство на материята, а също и от силата и направлението на най-близките основни кръгове вселенска енергия. Съществуват многобройни типове сходни с серафимите създания, способни да пресичат пространството и да пренасят други, адекватно подготвени същества. 433,4393106 Регистратори. Серафимите от шестата категория действат като специални регистратори на събитията в съзвездието. Голям идеен корпус функционира в Едемия, столицата на съзвездие Нурлатядек, към което се отнасят вашата система и планета. 433,5393117 Резерви. Общите резерви старши серафими се намират в столичните светове на съзвездията. Такива ангелски резерви съвсем не бездействат, много от тях изпълняват задълженията. На куриери при управителите на съзвездия, някои са прикрепени към Селвингтонския резерв на свободните от изпълнение на задачи Вурундадек, други могат да се прикрепват към синовете Вурундадек, изпълняващи специални поръчения, такива като длъжността на наблюдател, а понякога и на най-висшия регент на Урантия. 4. Управляващите серафини. 434,1394,1 серафимите от четвърта категория се назначават за изпълнение на административни задължения в локалните системи. Те са изконни създания на столиците на системи, но се разполагат на големи групи в обителските и емурунтините сфери, а също и в обитаемите светове. Серафимите от четвърта категория по природа притежават необичайни административни способности. Те са умели помощници на управляващите по долу стоящите сектори на Вселенското правителство на Сина Създател и се занимават предимно с проблемите на локалните системи и влизащите в тях светове. За изпълнението на тяхната служба те са организирани последния начин. 434,2394,21 Административни помощници. Тези умели серафими са непосредствени помощници на властелина на системата, първичния син Ланунандек. Те са безценни помощници, запознати в тънкости с изпълнителната дейност на столичния свят на системата. Те също така служат и като доверени лица на управителите на системи и много от тях извършват двупосочни рейсове до различни преходни светове и до обитаемите планети, като изпълняват многобройни поръчения за благото на системата и в интерес на физическото и биологично благополучие на нейните обитаеми светове. 434,3394,3 Освен това същите тези серафически управляващи се прикрепват към правителствата на управляващите световете планетарните принцове. Повечето планети от дадена Вселена се намират под юрисдикцията на вторичен син Ланунандек, но в някои светове, такива като Урантия, в претворяване божествения план са били допуснати пропуски. В случай на измяна на планетарния принц тези серафими се прикрепват към попечителските Мелхиседек, а също и към тези, които ги сменят, поемайки планетарните пълномощия. Днешният управител на Урантия има в свое разпореждане корпус от 1000. Такива разностранни серафима. 434,4394,42 Съветници на правосъдието. Това са тези ангели, които предоставят краткото изложение на свидетелските материали, засягащи вечното благополучие на хора и ангели, когато такива въпроси се повдигат за разглеждане в съдилищата на системите или планетите. Те изготвят показанията за всички предварителни слушания, засягащи продължаването на живота на смъртните показания, които в последствие се прилагат към делото и се предават на висшестоящите съдии на Вселената и свръхвселената. Във всички случаи, когато продължаването на живота на смъртния се намира под съмнение, защитата се изготвя от тези серафими, които в съвършенство разбират всички особености на всеки детайл във всеки пункт на обвинителния акт, съставен от извършителите на Вселенското. Правосъдие. 434,5394,5 В задачата на тези ангели влиза не отмяна или отсрочка на правосъдието, а осигуряване на неговата безупречност в съчетание с великодушна и милосърдна справедливост по отношение на всички създания. Често серафимите действат в локалните светове, явявайки се пред арбитражното трио на миротворческите комисии и съдилища, предназначени за разрешаване на малки спорове.
Много от тези, които преди това са служили като проводници на правосъдието в нишите сфери, по-късно се появяват като гласове на милосърдието във висшите сфери и в Селвингтон. 434,639,46 по време на бунта на Луцифер в Сатания са били загубени малцина от съветниците на правосъдието, но повече от четвърт от останалите административни серафини и низшите категории серафически служители са били въведени в заблуждение и излъгани от софистиката на необузданата свобода на личността. 434,739,473. Тълкувате ли на космическо гражданство? Когато възходящите смъртни завършат подготовката си в обителските светове, своя първи период на ученичество по Вселенския път, на тях им се разрешава да изпитат временно удовлетворение от придобиването на относителна зрелост, гражданство в столицата на системата. Макар постигането на всяка възходяща цел да е действително постижение, в перспектива такива цели представляват само километрични камъни по дългия възходящ път към рая. Но колкото и относителен да е такъв успех, нито едно еволюционно създание никога не бива лишавано от пълно, макар и преходно удовлетворение от постигането на целта. От време на време при възхода към рая възниква пауза, кратка почивка, по време на която вселенските хоризонти остават неподвижни, статутът на създанието неизменен и личността вкусва цялата сладост от постигането на целта. 435,139,48 първият от такива периоди по пътя на възходящия смъртен става на столицата на локалната система. В течение на тази пауза вие, като жител на Йерусалим, се опитвате да изразите в живота на създание това, което сте придобили в течение на 8-те предшестващи житейски преживявания, включвайки Орантия и 7-те обителски свята. 435,239,49 серафическите тълкователи на космическото гражданство водят новите жители. В столиците на системи и помагат за задълбочаване на разбирането на отговорността, с която е свързано управлението на Вселената. Освен това, тези серафими тясно сътрудничат с влизащите в управлението на системата материални синове, когато те обясняват на материалните смъртни от обитаемите светове отговорността и морала на космическото гражданство. 435,339,404 Възпитатели по морал. В обителските светове вие започвате да се обучавате на самоуправление за благото на всички заинтересовани страни. Вашият разум се учи на сътрудничество, учи се на планиране съвместно с други, по-мъдри същества. В столицата на системата серафическите учители още повече ще усилят вашето разбиране на космическия морал за взаимодействието на свободата и предаността. 435,439,411 Какво е преданост? Тя е плод на разумно признание на Вселенското братство, невъзможно е така много да получаваш и нищо да не даваш в замяна. Според вашия възход по стълбата за развитие на личността отначало вие се учите да бъдете предани, след това да обичате, след това да се държите като синове и едва след това можете да бъдете свободни, но само след като станете завършващ и придобиете съвършенство на предаността, вие ще успеете да въплатите в себе си окончателния характер на свободата. 435,539,412 Тези серафими разкриват плодотворността на търпението. Това, че стагнацията означава сигурна смърт, но и че твърде бързият растеж е непомалко самоубийствен, че както капката вода пада от по-високо ниво на по-ниско и, продължавайки да се стича, попада все по-ниско, извършвайки последователно няколко кратки падания, така в емурантийните и духовни светове прогресът неотклонно върви нагоре, също толкова бавно и също на такива постепенни етапи. 435,639,413 Описвайки смъртния живот на обитаемите светове, възпитателите по морал го представят като неразривна верига, състояща се от много звена. Вашето кратко пребиваване на Орантия, на тази сфера на младенчество на смъртните, представлява само отделно звено, най-първото от дългата верига, която ще се простре през вселените и вечните епохи. Важно е не само това, което научавате в този живот, важен е самият опит от изживяването на този живот. Даже изпълняваната в този живот работа, при цялата огромна важност, има по-малко значение, отколкото начинът на нейното изпълнение. Не съществува материално възнаграждение за преведен живот, но има огромно удовлетворение съзнание за постигнатото, и то превъзхожда всяка възможна материална награда. 435,739,414 Ключовете за Царството Небесно са честност, повече честност и още повече. Честност. Тези ключове ги има всеки човек. Хората ги използват, повишават своето духовно ниво посредством решения, нови решения и още по-нови решения. Върховният нравствен избор е изборът на върховната възможна ценност и винаги, във всяка и във всички сфери, се заключава в изпълнението на Божията воля. Ако човекът прави такъв избор, той вече е велик, независимо дали е най-скромният жител на Йерусалим или даже последният от смъртните на Орантия.
436,1394155. Транспортиращи. Това са транспортни серафими, действащи в локалните системи. Във вашата система, Сатания, те пренасят пътници, извършвайки двупосочни рейсове от Ярусем и изпълняват други функции на междупланетни транспортиращи. Не минава и ден, в който един от транспортните серафими на Сатания да не остави на Урантия стажант или някакъв друг духовен или полудуховен пътешественик. Същите тези пресичащи пространството същества винаги ще ви доставят в различните светове на столичния комплекс на системата, а когато завършите своето ярусемско назначение, ще ви пренесат по-далеч до Едения. Но при никакви обстоятелства те няма да ви доставят обратно в света на вашия човешки происход. Смъртните никога не се връщат на своята родна планета до завършването на съдния период, отнасящ се до тяхното временно съществуване, а в случай, че се завърнат в течение на един от следващите периоди, то тях ги съпровожда транспортен серафим от столичния комплекс на Вселената. 436,2394166. Регистратури. Тези серафими са пазители на съставените от три части архиви на локалните системи. Дворецът на архивите в столицата на системата представлява уникална конструкция, една трета от която е материална и се състои от светещи метали и кристали. Едната му трета е емурантийна и изготвена с помощта на съединяване на духовните и материални енергии, превишаващи обаче диапазона на човешкото зрение. Още една негова трета част е духовна. Регистраторите от съответната категория възглавяват и поддържат тази състояща се от три части система архиви. Възходящите смъртни на първо място се запознават с материалните архиви, материалните синове и преходните същества с по-висок статут получават достъп до емурантийните зали, докато серафимите и висшите духовни личности изучават архивите от духовната секция. 436,3394177. Резерви. Значителна част от своето време намиращите се в Ярусем управляващи серафими на резервния корпус провеждат като духовни съпровождащи, посещавайки възходящите смъртни, неотдавна пристигнали от различните светове на системите атестирани випускници на обителските светове. Беседите и общуването с тези много видели и много изпитали серафими от резервния корпус ще бъдат един от източниците на вашето наслаждение във ваканционните периоди на пребиваване в Ярусем. 436,4394 18. Именно благодарение на такива дружески взаимоотношения столицата на системата става толкова скъпа за възходящите смъртни. В Ярусем ви очаква първото взаимно общуване с материалните синове, ангелите и възходящите странстващи. Тук се установяват братски отношения между същества напълно духовни, полудуховни и още току-що разделили се с материалното съществуване. Смъртните форми тук са толкова видоизменени и човешкият диапазон реакции на светлината е разширен в такава степен, че осигурява взаимно възприятие и благожелателно личностно взаимно разбиране. 5. Планетарните помощници. 436,5395. Центърът на тези серафими се намира в столицата на системата и макар че те са тясно свързани с местните адамически жители, основно получават назначение в служба на планетарните адамовци, биологическите или физически облагородители на материалните раси в еволюционните светове. Попечителската дейност на ангелите става все по-интересна с приближаването до обитаемите светове и до действителните проблеми, с които се сблъскват мъжете и жените на времето, готвещи се да направят опит за постигане целите на вечността. 437,1395. Повечето планетарни помощници на Урантия биват отделени след краха на адамическия режим и серафическата опека на вашия свят в голяма степен е легнала върху плещите на управляващите, преходните попечители и пазителите на съдбата. Но серафическите помощници на проявилите се като отстъпници материални синове на вашия свят и досега служат на Урантия в следните групи. 437,2395.31. Гласове на градината. Всеки път, когато планетарната еволюция достига своето върхово биологическо ниво, се появяват материалните синове и дъщери, адамовците и евите, за да спомогнат за понататъчното развитие на расите чрез привнасенето на своята превъзхождаща жизнена плазма. Планетарната резиденция на такива Адам и Ева получава названието Градината на Едем, а техните лични серафими често са известни като гласове на градината. Тези серафими оказват неоценима служба на планетарните адамовци във всичките им планове за физическо и интелектуално развитие на еволюционните раси. След извършването от Адам на простъпката на Урантия, някои от тези серафими били оставени на планетата и прикрепени към тези същества, към които са преминали пълномощията на Адам. 437,3395.42. Духове на братството. Очевидно е, че след пристигането си в еволюционния свят Адам и Ева се сблъскват с колосалната задача за постигане на расова хармония и сътрудничество между различните раси. Рядко тези раси с различен цвят и природа посрещат плана за човешко братство с одобрение.
Тези примитивни хора осъзнават мъдростта на мирните взаимоотношения само в резултат на по-зрелия човешки опит и преданото служене на серафическите духове на братството. Без тези серафими усилията на материалните синове по хармонизирането и развитието на расите на формиращия се свят биха били значително забавени. А ако вашият Адам беше следвал първоначалния план на развитието за Урантия, то по-настоящем тези духове биха осъществили невероятни изменения на човешкия род. С оглед простъпката на Адам наистина е удивително, че тези серафими са могли да възпитат и въплътят братството, макар и в тази степен, в която то съществува днес при вас на Урантия. 437,439553. Души на съгласието. Първото хилядолетие прогресивни усилия на еволюционния човек са отбелязани с чести борби. Мирното състояние не е естествено за материалните сфери. Планетите за пръв път осъзнават мира на Земята и добрата воля сред хората, благодарение на служенето на серафическите души на съгласието. Макар ранните усилия на тези ангели на Урантия да са били в значителна степен провалени, вево на главата на душите на съгласието във времената на Адам, е бил оставен на Урантия и по-настоящем е прикрепен към персонала на планетарния управляващ. Именно същият този Вавуна като глава на Архангелското воинство при раждането на Михаил е възвестил слава на Бога в Хавуна, мир на земята и добра воля сред хората. 437,539,56 в поразвитите планетарни епохи тези серафини играят важна роля за замяна на идеята за изкуплението с концепцията на божествената съзвучност като философия на спасението на смъртните. 437,639,574. Духове на доверието. Подозрението е реакция, свойствена на примитивния човек, борбата на хората за оцеляване в ранните епохи на тяхното съществуване не спомага за естествена поява на доверие. Доверието е нова човешка придобивка, появила се в резултат от служенето на тези планетарни серафими на адамическия режим. Тяхната цел е внушаване на доверие в съзнанието на развиващите се хора. На боговете е присъщо доверие, всеобщият баща с готовност доверява себе си на стройчика на съзнанието, на единението с човека. 438,139,58 след неуспеха на Адам всички серафини от тази група били приведени в новия режим и от тогава продължават да се трудят на Урантия. Техните усилия не са били напразни, защото ние сме свидетели на установяването на цивилизация, която включва в себе си много от техните идеали за доверие. 438,239,59 в по-прогресивните планетарни епохи тези серафими спомагат за признаването от човека на истината, че тайната на продължителното удовлетворение се крие в неизвестността. Те помагат на смъртните философи да осъзнаят, че в случаите, когато успехът на създанието в значително степен се определя от незнание, знаенето на бъдещето би било колосална грешка. Те са развили вкуса на човека към прелестта на неизвестното, към романтиката и очарованието на неопределеното и неведомо бъдеще. 438,339,105. Транспортиращи. Планетарните транспортиращи обслужват отделни светове. Мнозинството серафимирани същества, доставени на тази планета, са транзитни, те просто правят кратко спиране и са поверени на грижите на своите собствени социални серафически транспортиращи, но много такива серафими се намират постоянно на Урантия. Те са транспортни личности, които правят курсове между локалните планети, например, от Урантия до Ярусем. 438,439,511 вашата традиционна представа за ангелите се е образувала последния начин. Преди самото настъпване на физическата смърт в съзнанието на човека понякога възниква явлението отражение и угасващото съзнание визуализира нещо, имащо образа на съпровождащия ангел, което незабавно се превежда с термините на обичайната представа за ангелите, съществуваща в съответния индивид. 438,539,512 погрешната идея, че ангелите притежават криле, не се дължи само на древните представи, че те трябва да имат крила, за да летят по въздуха. Понякога на хората се е разрешавало да наблюдават процедурата по подготовка на серафима за изпълнение на транспортната мисия и преданията за това в голяма степен определили урантийската представа за ангелите. Наблюдавайки подготовката на транспортен серафим за приемане на пътник за междупланетен преход, може да се види нещо, което напомня за двоен набор от крила, простиращи се от главата до петите на ангела. В действителност тези крила са енергийни изолатори, антифрикционни екрани. 438,639,513, когато небесните същества трябва да преминат процедура на серафимиране. За пренос от един свят към друг, те биват доставени в намиращия се на сферата център за транспортни серафими, където, преминавайки необходимата регистрация, се потопяват в съня на преноса. В това време транспортният серафим заема хоризонтално положение непосредствено над енергийния полюс на планетата. Серафическите помощници умело
поставят спящата личност направо на транспортния ангел, чието екрани са широко разтворени. След това както горната, така и долната двойка екрани внимателно се затварят и регулират. 438,739514 и сега, под въздействието на преобразуватели и предаватели, се започва. Удивителното превръщане, в течение на което Серафимът е готов да се влее в енергийните потоци на вселенските кръгове. За външния наблюдател той се заостря в двата края и дотолкова се обвива в кихлибарена светлина, че скоро става невъзможно да различиш серафимираната личност. Когато всичко е готово за изпращането, ръководителят на транспортния Серафим надлежно инспектира транспорта за пренос на живот, провежда обичайната проверка на това, дали ангелът е включен правилно към кръговете или не, след което обявява, че пътешественикът е правилно серафимиран, че енергиите са коригирани, ангелът е изолиран и всичко е готово за стартовото възпламеняване. След това двамата механични оператори заемат своите места. Към този момент транспортният Серафим придобива очертанията на почти прозрачно, вибриращо, ярко светещо торпедо. Транспортният диспетчер на сферата извиква спомагателните батареи живи енергийни предаватели, обикновено на брой 1000 единици, обявявайки. Местоназначението, той се докосва до най-близката точка на серафическия транспорт, който се изстрелва напред с мълниеносна скорост, оставяйки след себе си следа светеща небесна светлина, чак до границата на планетарната атмосфера. След по-малко от 10 минути великолепното зрелище се прекратява даже за усиленото серафическо зрение. 439,139515 планетарните пространствени съобщения се приемат по обед на Меридиана. На специалния духовен център, транспортиращите се изпращат от същото място в полунощ. Това време е най-благоприятно за старт и е стандартното време, когато изрично не са оговорени други условия. 439,239516 регистратори. Тези ангели се занимават с важни въпроси, свързани с функционирането на планетата като част от системата, а също и нейните отношения и участия в управлението на Вселената. Те се занимават с регистрация на планетарните дела, но нямат отношение към въпросите, свързани с индивидуалния живот и битие. 439,339517 резерви. Резервният корпус планетарни серафими на Сатания е разположен в Иерусалим, в тясна връзка с резервите на материалните синове. Тези обширни резерви напълно осигуряват всеки аспект от разнообразната дейност на съответната серафическа категория. Освен това, тези ангели са лични куриери на локалните системи. Те служат на смъртните от преходния период, ангелите и материалните синове, а също и на други същества, обитаващи в столицата на системата. Макар че по-настоящем Урантия не е включена към духовните кръгове на Сатания и Нурлатядек, във всичко останало вие сте тясно свързани с междупланетните събития, тъй като тези иерусалимски куриери често посещават вашия свят, както и всички други сфери от системата. 6. Преходните попечители. 439,439,6,1 както предполага тяхното название, серафимите, принадлежащи към преходните попечители, служат навсякъде, където могат да съдействат за прехода на създанията от материалното състояние към духовно. Тяхното служене се простира от обитаемите светове до столиците на системи, но тези от тях, които понастоящем се намират в Сатания, отделят на първо място внимание на обучението на съхранилите своя живот смъртни в седемте обителски свята. Това служене се осъществява в 7 различни групи в съответствие с следните 7 вида дейност. 439,539621 серафически проповедници. 439,639632 расови тълкуватели. 439,739643 плановици на разума. 439,839654 емурантийни съветници. 439,939665 техници. 439,103976 учители регистратори. 439,113987 попечителски резерви. 439,123969 вие ще се запознаете по-подробно с тези серафически опекуни на възходящите създания от преходния период в повествуванията, засягащи обителските светове и амурантийния живот. 7. Серафимите на бъдещето. 440,139711 тези ангели водят активна дейност само в старите сфери и по развитите планети на Небадон.
Множество такива сфери за серафими се намират като резерв в серафическите светове около Селвингтон, където се занимават с въпроси, отнасящи се към бъдещата епоха на светлината и живота в Навадон. Тези серафими участват в съдбата на възходящите смъртни, но опекунстват практически само тези, които продължават живота с помощта на един от модифицираните типове възход. 440,23972 предвид това, че тези ангели нямат пряко отношение нито към Урантия, нито към урантийците, ние предполагаме, че най-добре ще бъде да се въздържим от описание на тяхната увлекателна дейност. 8. Предназначението на серафимите. 440,3398.1 серафимите се появяват в локалните вселени и някои от тях достигат предела на своето предназначение в същите тези сфери. Използвайки помощта и съвета на старшите ангели, някои серафими са способни да се издигнат до изпълнението на върховните задължения на ярките вечерни звезди, докато други постигат статута и служенето на неразкритите личности, партньори на вечерните звезди. Възможни са и други приключения в локалната вселена, но неизменна цел на всички ангели си остава сферата на серафимите. Тази сфера на серафимите е ангелската граница на пътя за постигането на рая и божествата, сферата за преход от служенето във времето към възвишено служене във вечността. 440,43982 серафимите могат да постигнат рая по много стотици различни пътища, но от тези, които подробно се описват в настоящите повествования, най-важни са следните. 440,53931. Да получи допуск до серафическата обител на рая като личност, сдобивайки се със съвършенство в специализирано служене като небесен занаятчия, юридически съветник или небесен архивариус. Да стане райски спътник и постигнал по такъв начин всеобщия център, след това да стане, евентуално, вечен попечител и съветник на серафическите и други категории. 440,639842. Да бъде повикан на сферата на серафимите. При някои условия. Серафимите биват издигани нагоре, в други случаи ангелите понякога постигат рая значително по-бързо, отколкото смъртните. Но колкото и подходяща да е серафическата двойка, тя не може сама да инициира заминаване нито за сферата на серафимите, нито за някъде другаде. Само успешните пазители на съдбата могат да бъдат уверени в достигането на рая по пътя на последователния еволюционен възход. Всички останали трябва търпеливо да чакат появата на райските посланици в лицето на критичните свръхнафими, които пристигат с заповед, нареждаща им да се явят нагоре. 440,739853. Да постигнат рая по метода на еволюиращите смъртни. На временния път най-добрият вариант за серафима е длъжността на ангел-хранител, откриваща пътя към завършването и изпълнението на задачите във вечните сфери на серафическото служене. Такива лични придружители на децата на времето се наричат пазители на съдбата, това означава, че те водят смъртните създания по пътя на божественото предназначение и с това определят своето собствено върховно предназначение. 440,83986 пазителите на съдбата биват привличани измежду най-опитните ангелски личности от всички категории серафими, допуснати до това служене. Всички продължаващи своя живот смъртни, целта на които е сливане с настройчиците, получават временни пазители, които могат да станат постоянни, след като съхранилите се създания достигнат необходимото интелектуално и духовно развитие. Докато напуснат обителските светове, всички възходящи смъртни получават постоянни серафически партньори. Тази група попечителски духове се разглежда в повествуванията, третиращи Урантия. 441,1398 ангелите не могат да постигнат Бога, издигайки се от нивото на произхода на човека, тъй като те са създадени така, че се намират малко по-високо от вас, но независимо от това, че са неспособни да започнат от самото начало, от низините на смъртното съществуване. Мъдрият план им позволява да се спускат към този, който започва от дъното, за да може крачка по крачка, свят след свят да водят такива създания към вратите на Хавуна. Когато възходящите смъртни напускат Увърса, за да пристъпят към пресичане на кръговете на Хавуна, тези пазители, които са били прикрепени към тях след живота им в плът, временно се прощават със своите приятели, отправяйки се към сферата на серафимите, целта на всички ангели от голямата вселена. Тук тези пазители ще предприемат опит за достигане на седемте кръга на серафическа светлина и със сигурност ще постигнат успех. 441,23988 много, но не всички серафими, прикрепени като пазители на съдбата в продължение на материалния живот, съпровождат своите смъртни приятели през кръговете на Хавуна, а някои други преминават през кръга на Централната Вселена с помощта на метод, който напълно се отличава от възхода на смъртните. Но, независимо от начина за възход, всички еволюционни серафими преминават през сферата на серафимите и повечето придобиват този опит вместо пресичането на кръговете на Хавуна.
441.3.3.9.8.9 сферата на серафимите е предопределена цел на ангелите и достигането от тях на този свят напълно се отличава от опита, който придобиват смъртните странстващи от сферата на възхода. Ангелите придобиват абсолютна увереност в своето вечно бъдеще, едва след като достигнат сферата на серафимите. Нито един от ангелите, пристигнали на сферата на серафимите, никога не се е отклонявал от своя път, грехът никога няма да намери отклик в сърцето на серафима на завършването. 441.4.3.9.8.1.0 Випускниците от сферата на серафимите получават различни назначения. Пазителите на съдбата, притежаващи опита от преминаването през кръговете на Хавона, обикновено биват приемани в корпуса на смъртните завършващи. Останалите пазители, издържали изпитанията на разделата в Хавона, често се съединяват отново със своите смъртни партньори в рая, а някои стават вечни партньори на смъртните завършващи и мнозина биват зачислявани в корпуса на серафическото завършване. 9. Серафическият корпус на завършилите. 441.5.3.9.9.1 След постигането на бащата на духовете и приема в серафическата служба на завършилите ангелите понякога стават попечители на световете, утвърдили се в светлината и живота. Те получават назначения при върховните тринитизирани същества на вселените и възвишеното служене в рая и Хавона. Тези серафими на локалните вселени емпирично са компенсирали различията в потенциалите на божественост, което преди ги е отделяло от попечителските духове на централната и свръхвселените. Ангелите от серафическия корпус на завършване служат като партньори на секунафимите на свръхвселените и помощниците от върховните категории свръхнафими на системата Райхавона. За такива ангели пътят във времето е преминат, от тук и навеки те са слуги на Бога, спътници на божествени личности и същества, равни на райските завършващи. 441.6.3.9.9.2 Много от серафимите на завършили се връщат в своите родни вселени, за да допълнят служенето си, обусловено от божествения дар служене, на което е присъщо емпиричното съвършенство. Небадон е една от относително младите вселени и затова тук няма толкова много върнали се випускници от сферата на серафимите в сравнение с постарите релии, при все това нашата локална вселена е адекватно осигурена от серафимите на завършилите, тъй като е показателно, че успоредно с приближаването към статута на светлината и живота еволюционните сфери все повече се нуждаят от техните услуги. По-настоящем серафимите на завършилите по-активно служат с върховните категории серафими, но някои от тях сътрудничат с всяка от останалите ангелски категории. Даже вашият свят се възползва от широката опека на 12-те специализирани групи на серафическия корпус на завършилите. Тези главни серафими за планетарен надзор съпровождат в обитаемите светове всеки новоназначен планетарен принц. 442.1.3.9.9.3 Много увлекателни възможности за служене са открити за серафимите на завършилите, но така, както в предрейските дни всичките са мечтали за назначение като пазители на съдбата, така и в пострейския опит те повече от всичко се стремят да служат като ангели за съпровождане при посвещенията на инкарнираните райски синове. Те, както и преди, са изцяло предани на всеобщия план, както и преди, те извеждат смъртните създания от еволюционните светове по дългия и увлекателен път към райската цел, божественост и вечност. По време на всички пътешествия на смъртните, чиято цел е намирането на Бога и постигането на божествено съвършенство, тези духовни попечители на серафическото завършване, заедно с верните попечителски духове на времето, винаги и навеки остават ваши истински другари и надежни помощници. 442.2.3.9.9.4 Представено от Мелхиседек, действащ по молба на ръководителя на серафическото воинство на Небадон. Книгата Орантия. Документ 40. Възходящи Божии синове. 443.1.4.0.0.1 Както и в много други основни групи вселенски същества, разкрити са 7 общи класа възходящи Божии синове. 443.2.4.0.0.2.1 Смъртни, слели се с Отеца. 443.3.4.0.0.3.2 Смъртни, слели се с Сина. 443.4.4.0.0.4.3 Смъртни, слели се с Духа. 443.5.4.0.0.5.4 Еволюционни серафини. 443.6.4.0.0.6.5 Възходящи материални синове. 443.7.4.0.0.7.6 Преобразувани промеждутъчни създания. 443.8.4.0.0.8.7 Личностни настройчици.
443,940,9 повествуванието за тези същества, от нисшите смъртни с животински происход до личностните настройчици на всеобщия баща, представлява чудесен разказ за безграничния дър на божествената любов и милосърдно покровителство в продължение на целия период от време във всички вселени на обширното творение на райските божества. 443,10,400,1,0 настоящите повествувания започнаха с описание на божествата. С продължението на нашия разказ се спускахме все по-надолу по всеобщата стълба на живота, разказвайки поред за групите същества, докато достигнахме до нишата, дарена с потенциал за безсмъртие категория. И сега аз започнал своя път като смъртен в еволюционния свят на пространството, бях изпратен от Селвинтон, за да развия и продължа разказа за вечния замисъл на боговете относно възходящата категория синовство, в частност, относно смъртните създания на времето и пространството. 443,11,400,1,1 тъй като голяма част от това повествование ще бъде посветена на обсъждането на три основни категории възходящи смъртни. Отначало внимание ще бъде отделено на несъмъртните възходящи категории синовство на серафимите, адамовците, промеждутъчните създания и на настройчиците. 1. Еволюционните серафими. 443,12,400,1,1 смъртните създания с животински произход не са единствените същества, удостоени с богосиновство, ангелското воинство също притежава божествената възможност да достигне рая. Благодарение на своя опит и служене заедно с възходящите смъртни на времето серафимите хранители също придобиват статута на възходящи синове. Такива ангели достигат рая чрез сферата на серафимите, а много биват приети даже в корпуса на смъртните завършили. 443,13,400,1,2 за ангела възходът до небесните висоти на божественото синовство на завършилите е висше постижение, което значително превъзхожда вашето придобиване на вечен живот благодарение на плана на вечния син и неизменната помощ на пребиваващия във вас настройчик. Но серафимите пазители, а понякога и други, действително извършват такъв възход. 2. Възходящите материални синове. 444,1,400,2 материалните божии синове се създават в локалната вселена заедно с Мелхиседек и техните партньори, при което всичките се класифицират като нисходящи синове. И действително, планетарните адамовци, материалните синове и дъщери на еволюционните светове, са нисходящи синове, спускащи се в обитаемите светове от сферите на своя произход, столиците на локалните системи. 444,2,400,2,2 ако Адам и Ева постигнат пълен успех в своята съвместна планетарна мисия като биологически облагородители, те споделят съдбата на обитателите на своя свят. Когато такъв свят встъпва в поразвитите стадии на светлината и живота, тази предана двойка материален син и дъщеря, получава разрешение да остави всички задължения, свързани с управлението на планетата. След освобождаването им по този начин от нисходящото пътешествие, те получават правото да се регистрират като усъвършенствани материални синове в архивите на локалната вселена. По подобен начин, когато планетарното назначение задълго се отлага, материалните синове с неизменен статут обитатели на локалните системи могат да напуснат сферата, съответстваща на техния статут, и по същия начин да се регистрират като усъвършенствани материални синове. След тези формалности такива освободени Адам и Ева получават пълномощията на възходящи божии синове и могат веднага да започнат дългото пътешествие към Хавона и Рая, започвайки именно от тази степен, която съответства на техния текущ статут и духовно ниво. И те извършват своето пътешествие. Заедно с смъртните и другите възходящи синове, продължавайки го до тогава, докато не намерят Бога и не достигнат корпуса на смъртните завършили във вечно служене на райските божества. 3. Преобразуваните промеждутъчни създания. 444,3,400,3,1 макар че двете групи промеждутъчни създания се лишават от непосредствената полза, която донасят планетарните посвещения на нисходящите божии синове, макар възходът към рая да се отлага задълго, при все това скоро след достигането от еволюционната планета на промеждутъчните епохи на светлината и живота, ако не порано, и едната, и другата група се освобождават от планетарни задължения. Понякога, в деня на предаването на храма на светлината и издигането на планетарния принц до статута на планетарен властелин, повечето от тях, заедно с своите човешки братовчеди, биват преобразувани. След освобождаването от планетарно служене двете категории се регистрират в локалната вселена като възходящи божии синове и веднага започват допълнителен възход към рая по тези пътища, които са предопределени за смъртните раси на материалните светове. На съществата от първичната група е съдено да станат членове на различните корпуси завършили, но всички вторични или адамически промеждутъчни създания се извеждат на пътя, водещ към корпуса на смъртните завършили. 4. Личностните настройчици.
444,4401, когато на смъртно същество на времето не се отдаде да придобие вечно съществуване на душата в планетарно взаимодействие с духовните дарове на всеобщия баща. Такова поражение никога и в никаква степен не е следствие от забравяне от настройчика на своите задължения, свързани с опеката и служенето, или на отсъствие на дължимата преданост. С настъпването на смъртта създанията на такива напуснати наставници се връщат в сферата на божествата, а след това, след съда над несъхранилите се създания, могат отново да бъдат назначавани в световете на времето и пространството. Понякога, след неколкократно подобно служене или вследствие на някакъв необичаен опит, такъв като функциониране в качеството на настройчик в инкарниран посвещенчески син, всеобщият баща дарява тези дейни настройчици с личност. 445,1404 личностните настройчици се отнасят към уникална и непостижима категория същества. Притежавайки изначално екзистенциален и доличностен статут, те са придобили емпирични качества. Благодарение на участието си в живота и дейността на примитивните смъртни създания от материалните светове. И тъй като източник на личността, посветен на този опитен настройчик на съзнанието, е всеобщият баща, който лично и неуморно се грижи за посвещението на емпиричната личност на създанията в своето творение, то тези личностни настройчици се класифицират като възходящи Божии синове, върховната от всички подобни категории синовство. 5. Смъртните на времето и пространството. 445,2405 смъртните представляват последното звено във веригата на съществата, които се наричат синове на Бога. Чертите на личността на изначалния и вечен син се предават в нисходящ ред като все по-малко божествени и все по-човешки личностни създания, докато не се появят същества, много подобни на вас такива, каквито вие можете да виждате, чувате и възприемате със сетивата си. И тогава вас духовно ви посвещават във великата истина, която може да постигне вашата вяра, вие сте синове на вечния Бог. 445,3405 по такъв начин изначалният и безкраен дух, чрез дълъг ред все по-малко божествени и все по-човешки категории, постепенно се приближава към борещите се създания на сферите, достигайки предела на своето изражение в ангелите, които се намират малко над вас и които лично ви охраняват и направляват във вашето пътешествие по смъртния път на времето. 445,4405 Бог бащата не понижава по такъв начин своя статут, за да влезе в тесен личен контакт с почти безкрайния брой възходящи създания на Вселената на Вселените, той не е способен на това. Но Отецът не се лишава от лично общуване със своите ниши създания, вие сте дарени с божественото присъствие. Макар че Бог бащата не може да бъде с вас в непосредствено личностно проявление, той пребивава във вас и е част от вас чрез индивидуалността на пребиваващия във вас настройчик на съзнанието божествените наставници. Така Отеца, който се намира най-далеч от всички в личността и духа, се доближава най-много до вас от всички в личностния кръг на вътрешно духовно общуване с самата душа на своя смъртен син и дъщеря. 445,5404 духовната индивидуалност съдържа в себе си тайната на личното спасение и определя целта на духовния възход. А доколкото настройчиците на съзнанието са единствените, притежаващи потенциал за сливане с духовете, които са способни да се отъждествяват с хората при живота им в плът, то смъртните на времето и пространството на първо място се класифицират в съответствие с тяхното отношение към тези божествени дарове, пребиваващите във вас таинствени наставници. 445,640551 Смъртни на преходното или емпирично пребиваване на настройчиците. 445,740562 Смъртни, несливащи се с настройчиците. 445,840573 Смъртни, притежаващи потенциал за сливане с настройчиците. 445,940588 Първата група смъртните на преходното или емпирично пребиваване на настройчиците. Това обозначение е временно за всяка еволюираща планета и се използва на ранните стадии във всички обитаеми светове, с изключение на тези, които се отнасят към втората група. 445,10409 Смъртните от първата група населяват пространствените светове в ранните епохи от еволюцията на човечеството и притежават най-примитивните типове човешки разум. В много светове, сходни с доадамовата Орантия, множество хора, отнасящи се към повисшите и развити типове първобитен човек, притежават способност за продължаване на живота, но не се сливат с настройчиците. В продължение на все нови и нови епохи, до тогава, докато човекът не се издигне до нивото на по-високо духовно волеизявление, настройчиците пребивават в разума на преодоляващите трудности създания в течение на техния кратък живот в плът и в този миг, когато в подобни волеви създания се вселят настройчици, започват да функционират груповите ангели-хранители.
Макар смъртните от първата група да нямат лични хранители, те определено имат. Групови опекуни. 446,140510 емпиричният настройчик остава с примитивния човек в течение на целия му живот в плът. Настройчиците допринасят много за развитието на примитивните хора, но те са неспособни да се съединяват с тях във вечен съюз. Това кратковременно служене на настройчиците решава две задачи. Първо, те придобиват ценен практически опит, познавайки природата и функционирането на еволюционния интелект опит, който ще бъде незаменим във връзка с новите контакти в другите светове и с по-развити същества. Второ, краткосрочното пребиваване на настройчиците играе важна роля в подготовката на смъртните субекти към възможното последващо сливане с духа. Всички търсещи Бога души от този тип достигат вечен живот чрез духовните обятия на майчинския дух на локалната вселена и така стават възходящи смъртни от режима на локалната вселена. Такъв беше пътят за достигане на обителските светове на Сатания за много създания от Дуадамовата Урантия. 446,240511 боговете, предопределили възхода на смъртния човек на по-високи нива на духовен разум през продължителните епохи на еволюционни изпитания и страдания, отбелязват статута и потребностите на хората на всеки стадий от този процес. И техните окончателни решения по отношение на тези преодоляващи трудности и намиращи се в зората на расовата еволюция смъртни неизменно се отличават с божествена справедливост, също както и с пленително милосърдие. 446,340512 втората група смъртни, несливащи се с настройчиците. Това са особените типове хора, неспособни да постигнат вечен съюз с пребиваващите в тях настройчици. Класификацията на раси с еднодялов, двудялов или тридялов мозък няма значение за сливането с настройчиците, всички подобни смъртни са сходни, но типът смъртни, несливащи се с настройчиците, са съвършено обособена и съществено модифицирана категория волеви създания. Към тази група се отнасят много от недишащите типове и съществуват многобройни други групи, които обикновено не се сливат с настройчиците. 446,440513, както и първата група, всеки член на тази група се ползва от опеката на един настройчик по време на живота си в плът. В течение на временния живот настройчиците извършват за субектите на своето временно пребиваване всичко онова, което се прави в другите светове, където обитават смъртни, притежаващи потенциал за сливане. Често в смъртните от тази втора група пребивават на опитни настройчици, но хората от повис тип често са свързани с умели и опитни наставници. 446,540514 в съответствие с плана за постепенно усъвършенстване на създанията с животински. Произход тези същества се ползват с такова предано служене на Божиите синове, каквото се предоставя на смъртните от урантийски тип. Серафическото сътрудничество с настройчиците на планетите, чието обитатели не се сливат с наставниците, съществува в този обем, в който и в световете, чието обитатели притежават потенциал на сливане. Пазителите на съдбата опекунстват тези планети точно така, както и Урантия, и по аналогичен начин се държат и при продължаването на живота, когато преживяващата смърт душа се слива с духа. 446,640515 Когато срещнете тези видоизменени смъртни създания в обителските светове, общуването с тях няма да представлява трудност за вас. Те говорят на същия език на системата, но с помощта на друг метод. Тези същества са идентични с вашата категория духовен живот в духа и проявлението на личността, отличавайки се само с някои физически черти и с това, че не се сливат с настройчици. 447,140516 Аз не зная защо именно създания от този тип са неспособни да се слеят с настройчиците на всеобщия баща. Някои от нас са склонни да мислят, че носителите на живот в своите усилия по сътворяването на създания, способни да съществуват в необичайни планетарни условия, се сблъскват с необходимостта от внасяне на толкова радикални изменения във вселенското планиране на разумни волеви създания, че осигуряването на постоянен съюз с настройчиците става невъзможно по силата на вътрешни причини. Често си задаваме въпроса, преднамерена или случайна е тази част от плана за възход. Но не намираме отговор. 447,240517 трета група смъртни, притежаваща потенциал за сливане с настройчиците. Подобно на урантийските раси, всички смъртни, слели се с отеца, имат животински происход. Тук влизат смъртните с еднодялов, двудялов и тридялов мозък, притежаващи потенциална способност за сливане с настройчиците. Урантийците принадлежат към промеждутъчния, или двудялов, тип и по. Човешки в много отношения превъзхождат еднодяловия тип, макар че пък явно отстъпват на тридяловите категории. Тези три типа физически мозък не са от съществено значение за посвещението на настройчиците, при серафическото служене или в който и да е друг аспект на духовна опека.
Интелектуалните и духовни различия на трите типа мозък са свойствени на индивиди, притежаващи иначе напълно еднакъв духовен потенциал и тип разум. Тези различия се проявяват в най-голяма степен в течение на временния живот и имат тенденцията да намаляват в хода на последователното пресичане на емурантийните светове. Започвайки със столицата на системата, развитието на тези три типа е еднакво, както и тяхното крайно райско предназначение. 447,340518 ненумерираните групи. В настоящите повествувания е напълно невъзможно да включим цялото удивително разнообразие, съществуващо в еволюционните светове. Вие знаете, че всеки десети свят е десетична или експериментална планета, но не знаете нищо за другите променливи, с които е отбелязана процесията на еволюционните сфери. Тези различия са твърде многобройни както между разкритите категории създания, така и между планетите от една група, но настоящото изложение изяснява основните различия, имащи отношение към възходящия път. А възходящият път е най-важният фактор при всяко обсъждане на смъртните на времето й. Пространството. 447,440519, що се отнася до шансовете на смъртните за спасение, нека е ясно веднъж завинаги, душата на всеки смъртен, на всеки възможен стадий от съществуването, ще се съхрани, при условие, че той показва готовност да сътрудничи с пребиваващия настройчик и показва желание да открие Бога и да достигне божествено съвършенство, даже ако тези желания са само първият проблясък на примитивно осъзнаване на тази истинска светлина, която осветява всеки човек, който идва на този свят. 6. Вероисповедните Божии синове. 447,540,6,1 смъртните раси са представители на низшата категория на едно разумно и личностно творение. Вас, смъртните, ви обичат с божествена любов и всеки от вас може да избере да приеме надежната съдба на славния опит, но по своята природа вие още не принадлежите към божествената категория, вие сте изцяло смъртни. Вие ще се смятате за възходящи синове от момента, когато се извърши сливането, но до окончателното сливане на преживялата смъртта душа с един от типовете вечен и безсмъртен дух, смъртните на времето и пространството пребивават в статута на вероисповедните синове. 448,140,6,2 това, че такива примитивни и материални създания като хората на Урантия са Божии. Синове, вероисповедни синове на Всевишния, е свещена и велика истина. Помислете каква велика любов е проявил нашият баща към нас, позволявайки ни да се наречем деца Божии. А на тези, които го приели, е дал властта да осъзнаят, че са деца Божии. Макар че за сега е все още неизвестно какви ще бъдете, вие и сега сте синове Божии благодарение на своята вяра, защото придобитият дух не ви превръща в роби и не предизвиква нов страх, а ви превръща в деца Божии и вие възкликвате «Отче наш». Древният пророк казвал от името на Бога, аз ще им дам в моя дом място и име, по-добри, отколкото на синове, аз ще им дам вечно име, което няма да бъде отхвърлено. А тъй като вие сте синове, то Бог е изпратил в сърцата ваши духа на своя син. 448,240,6,3 във всички еволюционни светове, населени са смъртни, обитават тези вероисповедни Божии синове, синове на благодат и милосърдие, смъртни същества, принадлежащи към божественото семейство и наричани съответно Божии синове. Смъртните на Урантия са в правото си да смятат себе си за Божии синове по следните причини. 448,340,6,4,1 вие сте синове на духовен обет, вероисповедни синове, вие сте приели статута на синовство. Вие вярвате в реалността на вашето синовство и с това вашето синовство с Бога се превръща в вечна истина. 448,440,6,5,2 Божият син създател стана един от вас, той действително е ваш по-голям брат, и ако вие станете истинни братя в Христа, победоносния Михаил, то в духа вие трябва да бъдете също и синове на този, който е ваш общ баща, деца на всеобщия баща на цялото творение. 448,540,6,6,3 вие сте синове, защото духът на един син е бил излет над вас щедро и надежно е посветен на всички урантийски раси. Този дух вечно ви тегли към божествения син, който е негов източник, и към райския баща източника на този божествен син. 448,640,6,7,4 по свое божествено волеизявление всеобщият баща ви е дал присъщите за създанията личности. Вас са ви дарили с дял от тази божествена спонтанност на свободно волево действие, която Бог споделя с всеки, който може да стане Негов син. 448,740,6,8,5 във вас живее частица от всеобщия баща, благодарение на която сте свързани непосредствено с божествения баща на всички Божии синове. 7. Смъртните, слели се с Отеца.
448.8407.1. Изпращането на настройчици, тяхното пребиваване в създанията наистина е една от непостижимите тайни на Бог Отеца. Тези частици от божествената природа на Всеобщия Баща съдържат в себе си потенциала на безсмъртни създания. Настройчиците са безсмъртни духове и съюзът с тях дарява вечен живот на слилите се с тях смъртни. 448.9407.2. Към тази група възходящи Божии синове се отнасят и вашите раси на преживяващи смъртта създания. Понастоящем вие сте планетарни синове, еволюционни създания, получени в резултат на направените от носителите на живота имплантации и модифицирани с примеса на адамическа кръв, все още едва ли възходящи синове, но вие действително сте синове, притежаващи потенциала за възход до най-високите върхове на блаженство и постигането на божественост. И този духовен статут на възходящ син вие сте способни да придобиете благодарение на своята вяра и на свободно, доброволно сътрудничество с одухотворяващата дейност на пребиваващия във вас настройчик. Когато вие и вашият настройчик се слеете окончателно и завинаги, когато се съедините в едно, както Синът Божий и Синът Човешки са се съединили в едно в Христос Михаил, тогава вие действително ще станете възходящ Божий син. 449.1407.3. Излагането на подробности във връзка с жизнения път на настройчика, вътрешния попечител на изпитателната еволюционна планета, не влиза в моята задача, разкриването на тази велика истина става в течение на целия ваш път. Аз напомням за някои функции на настройчика с цел да дам изчерпателно определение на слилите се с настройчика смъртни. Тези живеещи във вас частици от Бога пребивават заедно със съществата от вашата категория от ранните дни на физическото ви съществуване в течение на целия възходящ път в Небадон и Урвонтон и по-нататък през Хавона, до самия рай. След това същият този настройчик ще остане ваша част и заедно с вас ще се отправи на вечно пътешествие. 449.24074. Това са смъртните, които са получили повелята, бъдете съвършени, както съм съвършен аз. Отецът ви е посветил себе си, вложил е във вас своя собствен дух, затова той изисква от вас пределно съвършенство. Разказът за възвисяването на човека от смъртните сфери на времето до божествените владения на вечността представлява завладяващо повествование, не влизащо в моята задача, но това небесно приключение трябва да бъде обект на висшите помисли на смъртен човек. 449.3407.5. Сливането с частиците на Всеобщия Баща е равнозначно на божествено потвърждаване на предстоящото достигане на рая и такива слели се с настройчиците смъртни са единственият клас. Хора, всички членове на който пресичат кръга на Хавона и намират Бога в рая. Пред слелите се с настройчиците смъртни се откриват широки възможности за всеобщо служене. Каква достойна цел, какво славно постижение очаква всеки го от вас? Разбирате ли вие величието на откриващите се пред вас висоти на вечно постижение? Те са открити за вас, които се придвижвате по своя скромен жизнен път през така наречената долина на сълзите. 8. Смъртните, слели се с сина. 449.4408.1. Макар практически всички продължаващи живота си смъртни да се сливат със своите настройчици в един от обителските светове или веднага след пристигането във висшите емурантийни сфери, има някои случаи на отложено сливане. Когато окончателна увереност в спасението се постига едва след достигане на последните образователни светове на Вселенската столица, а на някои от тези смъртни кандидати за вечен живот изобщо не им се отдава да се здобият с отъждествяващо сливане с техните предани настройчици. 449.5408.2. Такива смъртни са били признати за достойни да продължат съществуването си и даже техните настройчици, връщайки се от сферите на божествата, също са взели участие във възхода им към обителските светове. Такива същества са извършили възхода през системата, съзвездието и образователните светове от Селвингтонския кръг, на тях са им били предоставени 70 пъти по 7 възможности за сливане, но даже след това те не са могли да се здобият съединение със своите настройчици. 449.6408.3. Когато стане очевидно, че сливането с Отеца се възпрепятства от някакви проблеми на синхронизацията, се извикват подчинените на Сина Създател арбитри по продължаването на живота. И когато тази следствена комисия, назначена от извечно древните, прави окончателен извод за това, че смъртният не е допуснал някаква явна причина, която би могла да попречи на сливането с настройчика, те правят съответната отметка в архивите на локалната вселена и веднага съобщават за своето заключение на извечно древните. След това вътрешният настройчик се връща в сферата на божествата, където го утвърждават личностни наставници, и след неговото отпътуване емурантийният смъртен моментално се слива с индивидуализирания дър на духа на Сина Създател. 450.1408.4. До голяма степен така,
както слелите се с духа смъртни съвместно използват емурантините сфери на Небадон. Слелите се с сина създания използват службите на Орвонтон заедно с своите слели се с настройчиците братя, които извършват пътешествия към центъра на далечния райски остров. Те действително са ваши братя и вие ще получите голямо удоволствие от общуването с тях по време на пребиваването си в подготвителните светове на свръхселената. 450,240.85 групата на слелите се с сина не е многобройна. В цялата вселена Орвонтон те са под 1 милион. Във всички аспекти, освен постоянното преживяване в рая, те са равни със своите слели се с настройчиците партньори. Те често посещават рая по задачи на свръхселената, но рядко преживяват там, бидейки като клас ограничени от своята изконна свръхселена. 9. Смъртните слели се с духа. 450,340.91 слелите се с духа възходящи смъртни не се отнасят към личностите на третия източник. Те влизат в личния кръг на Отеца, но те са се слели с предразумните индивидуализирани форми на духа на третия източник и център. Такова сливане с духа никога не става по време на естествения живот, то се извършва само по време на пробуждането на смъртния в емурантийното битие на обителските светове. Опитът по сливането не допуска препокриване, волевото създание се слива или с духа, или с сина, или с Отеца. Тези, които се сливат с настройчиците или с Отеца, никога не се сливат с духа или сина. 450,440.92 Фактът, че дадените типове смъртни създания не са кандидати за сливане с настройчиците, не пречи на настройчиците да се вселяват в тях в течение на живота в плът. Настройчиците действително се трудят в разума на такива същества по време на материалния живот, но никога не се сливат завинаги с душите на своите подопечни. В течение на това временно пребиваване те ефективно създават душа, такъв духовен дубликът на смъртна природа, какъвто се създава от тях в кандидатите за сливане с настройчиците. До настъпването на физическата смърт, трудът на настройчиците е съвършено аналогичен на тяхната дейност във вашите раси, но след разлагането на плътта те завинаги напускат своите кандидати за сливане с духа и веднага тръгват към сферата на божествата, центъра на всички божествени наставници, където очакват нови назначения за своята категория. 450,540.93 Когато преживялото смъртта спящо създание възстановява своята личност в обителските светове, мястото на напусналия настройчик заема индивидуализацията на духа на Божествената попечителка, представителят на безкрайния дух в съответната локална вселена. Това привнасене на духа превръща такива съхранили се създания в смъртни, слели се с духа. Във всичко, което се отнася до разума и духа, такива същества са ви равни. Те действително са ваши съвременници и пребивават в обителските и емурантийните сфери заедно с отнасящите се към вашата категория кандидати за сливане, а също и с тези, на които предстои сливане с сина. 450,640.94 При все това в едно отношение слелите се с духа смъртни се отличават от събратята си. По възход. Паметта на смъртните за човешкия опит, натрупан в изходните светове, преживява смъртта на плътта, тъй като вътрешният настройчик има духовен дубликът, или копие, на тези събития от човешкия живот, които са носили духовен смисъл. Но в случая с слелите се с духа смъртни не съществува такъв механизъм за съхраняване на човешката памет. Намиращите се в настройчика дубликът и на паметта остават цели и запазени, но тези придобивки са емпирични владения на отделилите се настройчици и са недостъпни за създанията, в които преди това са се намирали и които, вследствие на това, се пробуждат в залите за възкресяване в емурантийните сфери на Небадон като новосътворени същества създания, не знаещи своето минало. 451,140.95 Такива деца на локалната вселена могат да възстановят значителна част от опита, пазещ се в бившата човешка памет, благодарение на разказите на свързаните с тях серафими и херовими или чрез запознаване с информацията за смъртния път, която се регистрира от съответните ангели. Те могат да правят това с безспорна увереност, тъй като независимо от това, че спасената душа, водеща емпиричното си начало в материалния и смъртен живот, не съхранява паметта за смъртните събития, но тя притежава остатъчна реакция на емпиричните възприятия по отношение на събитията от миналия опит. 451,240.96 Когато наследия се с духа смъртен му преразказват събития от забравения минал опит, в душата, индивидуалността на спасеното създание възниква незабавна реакция на емпирично разпознаване, която веднага придава на разказаното събитие присъщия за действителността емоционален нюанс и свойственото на фактите интелектуално качество, и тази двойна реакция представлява пресъздаване, разпознаване и потвърждение на забравения аспект на смъртния опит.
451,3409,97. Даже ако създанието е кандидат за сливане с настройчика, в съвместно владение на преживялата смърт душа и върналия се настройчик се намира само този човешки опит, който има духовна ценност, благодарение на което този опит се припомня веднага след възкресяването. Що се отнася до тези събития, които не са носили духовен смисъл, то и тези кандидати за сливане с настройчиците са принудени да разчитат на реакциите на емпиричното възприятие, които притежава съхранилата се душа. А тъй като всяко събитие може да има скрит духовен смисъл за един смъртен. Но да няма такъв за друг, то възходящите създания от една епоха и от една и съща планета получават възможност да се обединяват в групи, създавайки общ фонд на запомнените от настройчиците събития. Това позволява да се възстанови всеки съвместен опит, който е имал духовна ценност в живота на когото иде от тях. 451,4409,8. Макар че достатъчно добре разбираме методите за възстановяване на паметта, ние не разбираме метода за разпознаване на дадена личност. Взаимната реакция на личности, свързани една с друга в миналото, е напълно независима от паметта, макар че самата памет и методите за нейното възстановяване са необходими, за да се внесе в подобна взаимна личностна реакция цялата пълнота на това разпознаване. 451,5409,9. Освен това, слялото се с духа и преживялото смъртта създание е способно да узнае много. За преживения в плът живот при посещението на своя роден свят след приключването на съответния планетарен съден период, в който е живяло. Такива слели се с духа синове могат да се възползват от тази възможност за изучаването на своя жизнен път, защото като цяло те са ограничени от службата в локалната вселена. За разлика от вас, на тях не им е подготвено такова високо и величествено бъдеще в райския корпус на завършилите, само слелите се с настройчик смъртни или други, преминали особени обятия възходящи същества се приемат в редовете на тези, които очакват неизвестно пътешествие към вечното божество. Слелите се с духа смъртни са постоянни обитатели на локалните вселени, те могат да се стремят към райската цел, но не могат да бъдат уверени в нейното постигане. В Небадон за техен вселенски дом служи осмата група обкръжаващи се Елвингтон светове, небесна обител, по своята природа и разположение в много отношения съответстваща на тези описания, които се срещат в урантийските предания. 10. Съдбата на възходящите създания. 452,1401,1. Като цяло слелите се с духа смъртни са ограничени от локалната вселена, преживелите смъртта създания, слели се с сина, са ограничени от свръхвселената, на смъртните, слели се с настройчиците, е съдено да преодолеят вселената на вселените. Духовете, сливащи се с смъртни, винаги се възвисяват на нивото на своя произход, такива духовни същества неизменно се връщат в сферата, която е била техен първоначален източник. 452,24010,2. Слелите се с духа смъртни се отнасят към локалната вселена. Обикновено те не се издигат над нивото на своята изконна сфера, не излизат извън пределите на пространствения обхват на духа, който прониква в тях. По такъв начин слелите се с сина възходящи създания се издигат до нивото, съответстващо на източника на тяхната духовност, тъй като в много отношения така, както духът на истината на сина създател е съсредоточен в неговия партньор Божествената попечителка, така и неговият дух на сливане е заключен в отразяващите духове на вселените от по-високо ниво. Такова духовно отношение между локалните и свръхвселенски нива на Бог седмократния може трудно да се поддава на обяснение, но е очевидно, тъй като то е безпогрешно разкрито в тези деца на отразяващите духове секурафическите гласове на синовете създатели. Настройчикът на съзнанието, произхождащ от райския баща, не прекратява своите усилия, докато смъртният син не се окаже лице в лице с вечния Бог. 452,34010,3. Може да изглежда, че тайнствената изменчивост на асоциативния метод причина за несливането или невъзможността за вечно сливане на смъртното същество с пребиваващия в него настройчик, разкрива пропуск на програмата за възход. При повърхностно разглеждане сливането с сина и дух изглежда компенсация за необясними провали в някаква част от плана за възход към рая, но подобни заключения са основани на заблуждение. Нас ни учат, че всички тези явления се съгласуват с съществуващите закони на висшите управители на Вселената. 452,44010,4. Анализирахме този проблем и стигнахме до безспорния извод за това, че поверяването на всички смъртни на пределна райска съдба би било несправедливо по отношение на пространствено-времевите вселени, доколкото управлението на синовете създатели и извечно древните би се оказало в пълна зависимост от услугите на тези, които се намират на пътя към повисшите сфери. Затова изглежда напълно уместно, че при всяко правителство на локалната вселена и свръхвселената съществува постоянна група възходящи същества и че тяхната функция се
Разширява за сметка на някои групи прославени смъртни, имащи постоянен статут и явяващи се еволюционни допълнения на абандонтерите и сузатите. Сега е напълно очевидно, че съществуващата програма за възход надежно осигурява пространствено-времевите администрации именно с точно такива групи възходящи създания. И ние неведнъж сме си задавали въпроса. Дали всичко това е отражение на предопределена част от премъдрите планове на архитектите на главната вселена планове, призвани да осигурят синовете създатели и извечно древните с постоянно обкръжение от възходящи същества с формиращи се категории гражданство, които все по компетентно ще се разпореждат с делата на тези сфери в предстоящите вселенски епохи. 452,54010,5 подобни разлики в съдбата на смъртните по никакъв начин не означават, че една участ стои непременно по-високо или по-ниско от друга, говори само, че те са различни. Във вечното бъдеще слилите се с настройчика смъртни ги очаква наистина великият и славен път на завършителите, но това не значи, че те се намират в привилегировано положение в сравнение със своите възходящи братя. В селективното действие на божествения план за продължаването на живота на смъртните създания няма място за протежиране или случайности. 453,14106 макар че слелите се с настройчика завършили явно разполагат с най-широки възможности за служене, постигането на тази цел автоматически ги лишава от участие във вековното преодоляване на трудности в някоя отделна вселена или свръхвселена, започвайки от ранните и по-малко устойчиви епохи и стигайки до късните и установени епохи на относително съвършенство. Завършилите натрупват прекрасен и широк опит от кратковременното служене и в седемте сегмента на голямата вселена, но обикновено не придобиват тези дълбоки познания от някоя отделна вселена, с което дори сега се отличават слелите се с духа ветерани на небадонския корпус на завършилите. Тези индивиди имат възможност да наблюдават възходящата процесия планетарни епохи, последователно разкриващи се в 10 милиона обитаеми светове. В преданото служене на такива обитатели на локалната вселена се извършва натрупване на опит, докато не измине достатъчно време и не съзрее мъдрост с това високо качество, което се поражда от концентрирания опит. Авторитетна мъдрост, сама по себе си явяваща се жизнено важен фактор за придобиване на устойчивост от всяка локална вселена. 453,24010,7 това, което е вярно за смъртните, слели се с духа, се отнася и за смъртните, слели се с сина и получили статут на постоянни жители на Увърса. Някои от тези същества са се появили на света в най-ранните епохи на Орвонтон и представляват бавно нарастваща група личности с задълбочаваща се проницателна мъдрост, която внася със своето служене голям принос в благополучието и бъдещата устойчивост на седмата свръхселена. 453,34010,8 ние не знаем каква ще бъде окончателната съдба на обитателите на локалната вселена. И свръхселената, принадлежащи към тези неизменни категории, но напълно е възможно в това време, когато райските завършили проправят път на разширяващите се предели на божественост в планетарните системи на първото външно ниво на пространството. Техните слели се с сина и духа братя по възходяща еволюционна борба да внасят приемлив принос в поддържането на емпиричното равновесие на усъвършенстваните свръхселени, готови да приветстват ходящия поток на райските странстващи, които вероятно в далечното бъдеще в големи количества ще преминават през Орвонтон и през еднотипните творения, подобно на обширен, устремен към духа стремителен поток, изтичащ от тези все още неизвестни и необитаеми галактики на външното пространство. 453,44010,9 докато повечето слели се с духа създания служат постоянно като обитатели на локалните вселени, има и изключения. Ако някакъв аспект от вселенското служене на тези същества изисква личното присъствие в свръхвселената, те претърпяват определени превръщения, позволяващи им да се издигнат във вселената на по-високо ниво и при пристигането на небесните хранители с заповед да представят такива слели се с духа смъртни пред съдилищата на извечно древните те ще се възвисят, за да не се върнат никога вече. Те стават стражи на свръхвселената и изпълняват постоянна служба като помощници на небесните хранители, с изключение на тези малцина, които на свой ред биват призовани за служене в рая и хавуна. 453,54010,10 както и техните слели се с духа братя, смъртните, слели се с сина, не пресичат хавуна и не достигат рая, ако не са претърпели определени модифициращи превръщения. При наличието на сериозни и достатъчни основания тези изменения се извършват в някои слели се с сина смъртни, тези същества периодически се срещат на седемте кръга на централната вселена. По такъв начин определен брой смъртни, слели се както с сина, така и с духа, действително се извисяват до рая и фактически постигат цел, в много отношения равна на тази, която очаква смъртните, слели се с отеца. 453,60,40,11,11 слелите се с отеца смъртни са потенциални завършили, тяхната цел е всеобщият баща,
когото те достигат, но в рамките на сегашната вселенска епоха завършилите, като такива, не достигат своето назначение. Те остават незавършени създания духове от шеста степен и затова неактивни в еволюционните владения, недостигнали епохата на светлината и живота. 454,1401012 Когато смъртен завършващ премина обитията на троицата, става тринитизиран син, подобно на могъщ посланик. Такъв завършващ е постигнал своето назначение, поне за периода на настоящата вселенска епоха. Строго погледнато, могъщите посланици и техните другари могат да не бъдат духове от седма степен, но в допълнение към останалите неща обитията на троицата даряват всички тях с това, което някога предстои да придобият завършилите като духове от седма степен. След тринитизацията слелите се с духа или сина смъртни преминават през рая заедно с възходящите създания, слели се с настройчиците, с които те на този етап са идентични във всичко, което се отнася до управлението на свръхвселената. Тези подбрани тринитизирани синове или постижението, поне сега, са изконни създания, в противоположност на завършващите, които по-настоящем се отнасят към незавършените създания. 454,240013 За това в крайна сметка, сравнявайки съдбата на възходящите категории синовство, едва ли би било уместно да използваме думите повече или по-малко. Бащинството на Бога е общо за всеки подобен Божий син и Бог еднакво обича всеки от своите създадени синове, той се отнася еднакво както към създанията, избрали пътя на възхода, така и към създанията, които могат да постигнат този възход. Бащата обича всеки от своите синове и това чувство е действително истинско, свещено, божествено, неограничено, вечно и уникално любов, посветена на този син и към онзи син, посветена индивидуално, лично и изключително. И такава любов напълно затъмнява всички останали обстоятелства. Синовството е висше отношение на създанията към Създателя. 454,340014 Като смъртни сега вече вие сте способни да осъзнаете своето място в семейството на божествените синове, способни да почувствате, че сте задължени да се възползвате от предимствата, така щедро предоставени от райския план по спасението на смъртните план, толкова възвишен и озарен в жизнения опит на посвещенческия син. Всички средства и сили са насочени към това, вие в крайна сметка да можете да постигнете райската цел за божествено. Съвършенство 454,440015 и представено от могъщ посланик, временно прикрепен към персонала на Гавриил Селвин Тонски. Книгата Орантия. Документ 41. Физически аспекти на локалната вселена. 455,1410 Присъствието на Съзидателния дух е този характерен пространствен феномен, който отделя едно локално творение от останалите. Цялата Небадон е запълнена с явното пространствено присъствие на Божествената попечителка на Селвинтон и това присъствие също толкова несъмнено изчезва при външните граници на нашата локална вселена. Това, което е изпълнено с майчинския дух на нашата локалната вселена, е Небадон, това, което излиза извън неговото пространствено присъствие, се намира извън пределите на Небадон и се отнася към извън небадонските региони на пространството на свръхвселената Орвонтон, други локални вселени. 455,2410,2 Макар че от административно-организационна гледна точка в голямата вселена се откриват ясно очертани граници между правителствата на централната, свръх и локалната вселени и макар че тези граници имат астрономически паралели в пространственото разграничение на Хавуна и седемте свръхселени, за локалните творения не съществуват толкова ясни линии на физическа демаркация. Даже големите и малките сектори на Орвонтон за нас са отчетливо различими, но да се определят физическите граници на локалните вселени не е лесна задача. Това се обяснява с факта, че локалните творения са административно организирани в съответствие с някои съзидателни принципи, определящи сегментацията на общия енергиен заряд на свръхвселената, докато техните физически компоненти, сферите на пространството Слънца, черни. Острови, планети и т.н. произхождат основно от мъглявини, астрономическата поява на които е обусловена от някои предсъзидателни, трансцендентални, планове на архитектите на голямата вселена. 455,3410031 или няколко и даже много такива мъглявини могат да влизат в пределите на една локална вселена, така физически Небадон била образувана от звездното и планетарно потомство на Андроновер и други мъглявини. Произходът на сферите на Небадон е свързан с различни мъглявини, но всичките имали определена минимална общност на пространствено движение, коригирано от разумните действия на управляващите енергията така, че да се създаде нашето. Днешно натрупване на определени пространствени тела, които като единно цяло, извършват съвместно завъртане по орбитите на свръхвселената.
455,44104. Такъв е строежът на локалния звезден облак на Небадон, който понастоящем се върти по все по-устойчива орбита около Стрелец, центъра на този малък сектор на Орвонтон, към който се отнася нашата локална вселена. Едно, енергийните центрове на Небадон. 455,5411, началото на спиралните и други мъглявинни, майчинските вихрещи се колела на пространствените сфери, се полага от райските организатори на силата, впоследствие, когато мъглявините започват да реагират на гравитацията. На мястото на организаторите на силата идват енергийните центрове и физическите контролери, които действат на ниво свръхвселена и поемат върху себе си пълна отговорност за направляването на физическата еволюция на следващите поколения от звездно и планетарно потомство. След пристигането на нашия син създател, този физически контрол над Вселената Небадон бива незабавно съгласуван с неговия план за организация на Вселената. В пределите на владенията на този райски божий син висшите енергийни центрове и главните физически контролери, а по-късно управляващите емурантийната енергия и други същества, създават обширен комплекс от линии за връзка, енергийни кръгове и силови магистрали, трайно свързващи разнообразните пространствени тела на Небадон в интегрирана административна единица. 456,1411200 висши енергийни центъра от четвърти ред постоянно са закрепени за нашата локална вселена. Тези същества приемат ходящите силови линии от уверските центрове от трети ред и предават стъпаловидно понижените и модифицирани линии на енергийните центрове на нашите съзвездия и системи. В съвкупност тези енергийни центрове създават жива система за управление и стабилизация, поддържаща равновесието и разпределението на енергията, която в свободно състояние се отличава с неустойчивост и колебания. Но сега енергийните центрове нямат отношение към кратковременните и локални енергийни нарушения, каквито например са появите на слънчеви петна и електрически смущения в системата, светлината и електричеството не са основни енергии на пространството, те са вторични и спомагателни проявления. 456,241,300 центъра на локалната вселена са разположени в Селвингтон, където функционират в самия енергиен център на тази сфера. Архитектурните сфери, такива, каквито са Селвингтон, Едемия и Ярусем, се осветяват, топлят и снабдяват с енергия чрез използване на методи, осигуряващи пълната им независимост от слънцата на пространството. Тези сфери са конструирани и направени по поръчка от енергийните центрове и физическите контролери така, че да оказват мощно въздействие върху разпределението на енергията. Основавайки своята дейност на такива централни точки за регулиране на енергията, енергийните центрове, благодарение на своето живо присъствие, насочват и преразпределят физическите енергии в пространството. Тези енергийни кръгове са основата на всички физико-материални и емурантийно-духовни явления. 456,3414 за всяко от стоте съзвездия, основните сектори на Небадон, са предназначени по 10 висши енергийни центъра от пети ред. Във вашето съзвездие Нурлатиадек те се намират не в столичната сфера, а в центъра на колосална звездна система, която образува физическото ядро на съзвездието. 10 спомагателни механични контролери и 10 баромера на Едемия поддържат безупречна и непрекъсната връзка с съседните енергийни центрове. 456,4415 в гравитационния център на всяка локална система се намира по един висш енергиен център от 6-ти ред. В системата Сатания прикрепеният към нея енергиен център заема един черен остров в пространството, разположен в астрономическия център на системата. Много от тези черни острови са гигантски генератори, активиращи и направляващи някои пространствени енергии, и тези естествени обстоятелства ефективно се използват от енергийния център на Сатания, чиято жива маса осъществява връзка с висшестоящите центрове, насочвайки потоците от по-веществена енергия чрез главните физически контролери, намиращи се на еволюционните планети на пространството. Две, физическите контролери на Сатания. 456,5411, макар главните физически контролери да служат заедно с енергийните центрове в цялата голяма вселена, да се разберат техните функции е полезно на ниво локална система, такава като Сатания. Сатания представлява една от 100 локални системи, които образуват административната организация на съзвездието Нурлатиадек, а нейни непосредствени съседи са системите Сандматия, Асунтия, Породия, Сортория, Рантулия и Глантония. Системите на Нурлатиадек в много отношения се отличават една от друга, но всичките са еволюционни и прогресиращи, по което много си приличат със Сатания. 457,1412 самата Сатания се състои от повече от 7000 астрономически групи или физически системи, от които съвсем малко имат произход, сходен с произхода на вашата слънчева система.
Астрономическият център на Сатания е гигантски черен остров на пространството, който заедно с приближаващите се към него сфери е разположен недалеч от резиденцията на правителството на системата. 457,241,23, ако не смятаме присъствието на прикрепения към системата енергиен център, общото управление на цялата система за физическа енергия на Сатания е съсредоточено в Йерусалим. Главен физически контрольор, намиращ се в тази столична сфера, координира своите действия с енергийният център на системата, изпълнявайки ролята на център за връзка с енергийните инспектори, чието център се намира в Йерусалим и те действат по цялата локална система. 457,341,24,500 живи и разумни оператори, разхвърлени по цялата Сатания, контролират създаването на енергийни кръгове и преразпределянето на енергията. Благодарение на действието на тези физически контрольори, управляващите енергийните центрове осъществяват пълен и съвършен контрол над повечето основни енергии на пространството, включително излъчването на силно нагрети светила и черни, заредени с енергия сфери. Тази група живи същности е способна да мобилизира, преобразува, превръща, манипулира и предава почти всички видове физическа енергия на организираното пространство. 457,4415 животът притежава вътрешна способност за мобилизация и превръщане на всеобщата енергия. Вие сте запознати с механизма на растителния живот, посредством който материалната енергия на светлината се преобразува в разнообразни проявления в растителното царство. Вие също така отчасти сте запознати и с метода, чрез който тази растителна енергия може да бъде превръщана в явления, отнасящи се към животинската дейност, но вие практически нищо не знаете за методите, използвани от управляващите енергията и физическите контрольори, които са дарени със способност да мобилизират, трансформират, преразпределят и концентрират разнообразните видове пространствена енергия. 457,5416 тези същества от енергийните сфери нямат пряко отношение към енергията като към един от факторите на живите създания, нито даже с областта на биохимията. Понякога те се занимават със създаването на физически предпоставки за живот, разработвайки такива енергийни системи, които могат да служат като физически обвивки за живите енергии на елементарните материални организми. В известен смисъл физическите контрольори също са свързани с предшестващите живота проявления на материална енергия, както спомагателните духове на разума са свързани с преддуховните функции на материалния разум. 457,6417 на всяка сфера тези разумни създания, занимаващи се с регулацията на енергията и нейното управление, трябва да привеждат своите методи в съответствие с физическия строеж и структура на съответната планета. Те безпогрешно използват изчисленията и изводите на намиращите се на тяхно разположение физици и други технически съветници относно локалното влияние на силно нагорещени слънца и други типове свръхзаредени звезди. Необходимо е да се съобразяваме и с огромните студени черни гиганти на пространството и струпванията от облаци звезден прах. Всички тези материални фактори се вземат под внимание при решаването на практическите задачи, свързани с управлението на енергията. 457,7418 енергосиловото управление на еволюционните обитаеми светове влиза в задълженията на главните физически контрольори, но тези същества не носят отговорност за всички енергийни сривове на Урантия. Съществува цяла поредица от причини за такива нарушения, някои от които стават извън пределите на сферата за контрол на физическите опекуни. Урантия пресичат енергийни линии с колосална мощност. Тази малка планета се намира в сферата на влияние на грамадни маси и понякога на местните контрольори се налага да привличат огромен брой същества от своята категория в опита си да балансират тези енергийни линии. Те се справят добре с физическите кръгове на Сатания, но се сблъскват с трудности, свързани с изолирането на енергийните потоци на Нурлатядек. 3. Нашите звездни партньори. 458,1413 повече от 2000 ярки слънца изливат светлина и енергия в Сатания, а вашето собствено слънце е блестящо светило от средна величина. От 30-те най-близки слънца само 3 притежават по-голяма сила на светене. Управляващите вселенската енергия инициират специални енергийни токове, които протичат между отделните звезди и съответстващите им звездни системи. За енергийните центрове и физическите регулиращи тези звездни пещи, заедно с черните гиганти на пространството, служат като междинни пунктове за ефективна концентрация и направляване на енергийните потоци на материалните творения. 458,241,32 небадонските слънца не се различават от останалите слънца на другите вселени. Материалният състав на всички слънца, черни острови, планети и спътници, даже на метеорите, е напълно идентичен. Диаметърът на такива слънца е средно около 1 милион и 600 хиляди километра, а на вашето светило е малко по-малък.
Диаметърът на най-голямата звезда във Вселената, звездния облак Антарес, превишава диаметъра на вашето Слънце 450 пъти и е 60 милиона пъти повече от неговия обем. Но съществува повече от достатъчно пространство, за да се поберат всички тези гигантски слънца. За тях има толкова свободно място в космоса, колкото биха имали дозина портокали, въртейки се вътре в Урантия, ако планетата представляваше кух глобус. 458,3413, когато от майчинския вихър на мъглявината се изхвърлят твърде големи слънца, те скоро се разрушават или образуват двойни звезди. Всички слънца първоначално са в напълно газообразно състояние, макар че в последствие могат временно да съществуват и в полутечно състояние. Когато вашето слънце стигнало до това полутечно състояние, предизвикано от налягането на свръхгаз, то било недостатъчно голямо за разделяне по екватора, което съответства на един от типовете образуване на двойни звезди. 458,4413, когато техните размери са по-малко от една десета от размерите на вашето слънце, тези огнени сфери бързо се свиват, уплътняват и изстиват. Тези светила, чието размери превишават размерите на вашето слънце повече от 30 пъти по точно тези, които съдържат 30 пъти повече собствено вещество, бързо се разделят на две отделни тела или ставайки центрове на нови системи, или оставайки в пределите на взаимното си гравитационно въздействие, въртейки се около общ център като един вид двойна звезда. 458,5413, последният от най-големите космически взривове на Орвонтон беше необичайният взрив на двойна звезда, светлината от който достигна Урантия през 1572 година слъх. Този голям пожар беше толкова интензивен, че взривът се виждаше отчетливо и на дневна светлина. 458,6413, не всички звезди са твърди, но такива са много от по-старите. Някои от червеникавите. Слабо блестящи звезди в центъра на своята колосална маса достигат плътност, която може да се определи така. Един кубически сантиметър от подобна звезда би тежал на Урантия около 170 кг. Вследствие колосалното свиване, съпровождано от загуби на топлина и циркулация на енергия, се е извършило сближаване на орбитите на елементарните частици и днес те плътно са се приближили към състоянието на електронно уплътняване. Този процес на изстиване и свиване може да продължава до последната и критична точка на взрива, настъпваща при уплътняване на ултиматоните. 459,1417, повечето от гигантските слънца са сравнително млади, повечето от звездните джуджета. Са стари, но не всички. Джуджетата, образуващи се в резултат от сблъсъци, могат да бъдат много млади и да излъчват интензивна бяла светлина и без да преминат през начален период на младо-червено светене. Както много младите, така и много старите слънца обикновено светят с червеникав отблясък. Жълтият оттенък е показател за разцвет на младостта или за приближаване към старостта, но ярката бяла светлина означава здрав и продължителен живот в зряла възраст. 459,2413, макар че не всички млади слънца преминават през стадии на пулсации, във всеки случай невидимо, вглеждайки се в пространството, вие можете да забележите много от тези по-млади звезди, чието цикъл на гигантски респирационно повдигане и отпускане продължава от 2 до 7 дни. Вашето слънце досега съхранява постепенно изчезващите последствия от мощните раздувания от своята младост, но техният период се е удължил от предишните 3,5 дневни пулсации до днешните 11,5 години на циклично появяване на слънчеви петна. 459,3419 променливите звезди имат разнообразен происход. В някои двойни звезди приливите, предизвиквани от бързо променящите се разстояния при завъртането на двете тела по техните орбити, довеждат също така и до периодични колебания при излъчването на светлина. Промените в гравитацията предизвикват регулярни и повтарящи се избухвания, точно както захващането на метеори чрез акреция на енергия материал на повърхността би довело до сравнително внезапно избухване на светлина, което бързо би спаднало до нормалното за това слънце ниво на яркост. Понякога слънцето улавя поток метеори по линията на намаленото съпротивление на гравитацията, а в редки случаи причината за звездните избухвания се оказва сблъсък, но повечето такива явления се дължат само на вътрешни колебания. 459,4413 в една от групите променливи звезди периодът на светлинни колебания се намира в пряка зависимост от яркостта. Знанието на този факт позволява на астрономите да използват такива слънца като вселенски фарове и надеждни точки за измерване с оглед продължаване на изследванията на далечните звездни струпвания. С помощта на този метод може да се измерват с голяма точност междузвездни разстояния в пределите на повече от 1 милион светлинни години. Подобряването на метода за измерване на пространството и усъвършенстването на телескопите някога попълно ще разкрият 10-те големи региона на свръхселената Орвонтон. Вие ще различавате най-малко 8 от тези необятни сектори, имащи вид на колосални и достатъчно
симетрични звездни струпвания. 4. Плътността на Слънцето. 459,5414 масата на вашето Слънце малко превишава оценката на вашите физици, по изчисленията. На които тя е 1800 квадрилиона, 1 минута и 8 секунди екс 1027 тона. Сегато се разполага приблизително в средната част на склата между най-плътните и най-разредените звезди, бидейки около 1,5 пъти по-плътно от водата. Но вашето Слънце не е нито течно, нито твърдо, то е газообразно, и това е така независимо от това, че е трудно да се обясни по какъв начин някое газообразно вещество е способно да достига такива и още по-големи плътности. Газообразното, течното и твърдото състояние се отнасят към въпросите на атомно-молекулярните отношения, но плътността е отношение на пространството и масата. Плътността се изменя право пропорционално на количеството на масата в пространството и обратно пропорционално на количеството. Пространство в масата, пространството между централните ядра на материята и частиците, които се завихрят около тези центрове, а също и пространството вътре в тези материални частици. 459,6414 изтиващите звезди могат да бъдат физически газообразни и едновременно с това. Изключително плътни. Вие не сте запознати с слънчевите. 459,7414 свръхгазове, но тези и други необичайни форми на материята обясняват по какъв начин даже нетвърдите слънца достигат плътността на желязото, например, такава, каквато притежава урантия, и едновременно могат да се намират в изключително нагрето газообразно състояние, продължавайки да функционират като слънца. Атомите в тези плътни свръхгазове са изключително малки, те съдържат малко електрони. Освен това, такива слънца са загубили значително количество от запаса си на свободна ултиматонна енергия. 460,1414441 от близките до вас Слънца, масата на което в началото на неговото съществуване се равняваше на масата на вашето Слънце, се е оплътнило почти до размерите на Урантия, ставайки 40 000 пъти по-плътно от вашето светило. Теглото на това горещо хладно газообразно твърдо тяло е 55 кг на кубически сантиметр. Въпреки това, това Слънце свети със слаба червеникава светлина, с угасващия блясък на умиращ монарх на светлината. 460,2414 в повечето от случаите, обаче, слънцата не са толкова плътни. Един от вашите по-близки съседи притежава плътност, точно съответстваща на плътността на вашата атмосфера на нивото на морето. Ако можехте да се окажете вътре в такова слънце, вие не бихте могли да забележите нищо. И ако не беше температурата, бихте могли да преминете през повечето блестящи в нощното небе светила и да забележите не повече вещество, отколкото чувствате във въздуха в своето земно жилище. 460,3414 масивното слънце Велунтия, едно от най-големите в Орвонтон, има плътност, равна на 1000 от плътността на атмосферата на Урантия. Ако по своя състав то съответстваше на вашата атмосфера и не беше нажежено, би се образувал такъв вакуум, че хората, намиращи се на неговата повърхност или вътре в него, щяха бързо да се задушат. 460,4414 температурата на повърхността на друг гигант от Орвонтон по-настоящем е малко под 1600 градуса. В диаметър той превишава 480 милиона километра пространство, достатъчно да вмести вашето Слънце заедно с сегашната орбита на Земята. Но независимо от цялата му колосална величина, повече от 40 милиона пъти надвишаваща размерите на вашето Слънце, неговата маса е само малко повече от 30 пъти повече от масата на Слънцето. Тези гигантски слънца притежават корона, която се простира почти от едното слънце до другото. 5. Слънчевата радиация. 460,5415 това, че намиращото се в пространството слънце не притежава голяма плътност, се потвърждава от устойчивите потоци излъчвана светлинна енергия. Прекалено голяма плътност би задържала светлината вследствие на непрозрачността, докато налягането на светлинната енергия не достигне до точката на избухване. В недрата на Слънцето съществува колосално налягане, създавано от газове или светлина, достатъчно за изхвърлянето на поток енергия, способен да преодолее много милиони километри пространство, за да отдаде енергия, светлина и топлина на отдалечените планети. Повърхност с дебелина 5 метра, която има плътността на Урантия, ефективно би предотвратявала излъчването от Слънцето на всички рентгенови лъчи и светлинна енергия, докато повишаването на вътрешното налягане на акумулиращите се при разцепване на атомите енергии преодолява гравитацията чрез насочен навън взрив с огромна сила. 460,6415 в присъствието на изтласкващи газове светлината, задържана при високи температури от непрозрачни стени, притежава голяма взривност. Светлината е реална. Ако използваме вашите оценки на енергията и мощността на Урантия, слънчевата светлина щеше да бъде икономична даже при цена 2 милиона долара за килограм.
460,7415 вътрешността на вашето Слънце е гигантски генератор на рентгенови лъчи. Слънцето се поддържа отвътре за сметка на непрекъснат поток от тези мощни излъчвания. 460,8415 на възбудение от рентгеновите лъчи и електрон му трябват повече от 500 000 години, за да се издигне от самия център на средно по величина Слънце до неговата повърхност, откъдето започва своето пътешествие в пространството, може би за да стопли обитаема планета, да бъде уловен от метеор, да вземе участие в раждането на атом, да бъде притеглен към силно зареден черен остров в пространството или за да прекъсне своя полет поради окончателно потъване в повърхността на Слънце, сходно с това, в което се е появил. 461,1415 излъчваните от недрата на Слънцето рентгенови лъчи зареждат нагретите до високи температури и възбудени електрони с енергия, позволяваща им да преминават през пространството, покрай многобройните въздействия на интервениращото вещество и да достигат далечни сфери в отдалечени системи, независимо от отклоняващото гравитационно притегляне. Огромната енергия, определена от скоростта, необходима за преодоляването на гравитационния захват на Слънцето, е достатъчна за поддържане на постоянната скорост на слънчевите лъчи до сблъсъка им със значителна маса материя. След това те бързо се трансформират в топлина с освобождаване на други енергии. 461,24156 енергията под формата на светлина или в други форми в своя полет през пространството се движи право напред. Всъщност материалните частици пресичат пространството подобно на изстрелен куршум. Те се преместват поред или, поточно, по права и непрекъсната линия, ако не се взема под внимание това въздействие, което им оказват превъзхождащите сили и неизменното подчинение, присъщо на масата на веществото поради линейната гравитация, както и поради въздействието на кръговата гравитация на Райския остров. 461,34157 може да изглежда, че слънчевата енергия се премества на вълни, но това се обяснява с едновременното действие на различни фактори. Организираната енергия от всеки тип се премества линейно, а не вълнообразно. Присъствието на втори или трети тип сила енергия може да създаде илюзията за привидно преместване на наблюдаемия поток като вълнова формация така, както при проливен дъжд, съпровождан от силен вятър изглежда, че дъждът пада като струи или вълни. Дъждовните капки последователно и непрекъснато падат по права линия, но действието на вятъра е такова, че се създава впечатление за водни струи или вълни от дъждовни капки. 461,44158 действието на някои вторични и други неразкрити енергии, присъстващи в пространствените региони на вашата локална вселена, е такова, че видимото излъчване на слънчевата светлина е с привидно вълнообразен характер, сякаш е разделено на безкрайно малки порции с определена дължина и тегло. Практически това наистина е точно онова, което се случва. Вие едва ли можете да се надявате на по-добро разбиране на поведението на светлината, докато не формирате по-ясна представа за взаимодействието и взаимовръзката на различните пространствени сили и слънчеви енергии, действащи в пространствените региони на Небадон. Настоящото ви объркване се дължи и на недостатъчно разбиране на проблема, засягащ взаимовръзката на личностното и неличностното управление в главната вселена, присъствия, дейности и взаимодействия на обединения извършител и безусловния абсолют. 6. Кълцият космически пътешественик. 461,54161 при разшифруването на спектралните явления следва да се помни, че пространството не е празно, че преминавайки през пространството, светлината понякога леко се видоизменя под действието на различните видове енергии и материя, циркулиращи в цялото организирано пространство. Някои от линиите, които се появят в спектъра на вашето Слънце, показвайки неизвестна материя, се обясняват с видоизменянето на добре известни елементи, носещи се в пространството в разрушен вид атомни жертви на ожесточени стълкновения, възникващи в стихийните слънчеви битки. Пространството е наситено с такива странстващи останки, особено с натрий и калций. 461,64162 действително, по цялата Орвонтон калцият е основният от проникващите в пространството елементи. Цялата наша свръхвселена е осеяна с най-малки частички от пулверизиран камък. Камъкът в буквален смисъл е основен строителен материал на планетите и пространствените сфери. Космическият облак, огромното покривало на пространството, се състои главно от видоизменени атоми на калция. Атомът на калция е един от най-разпространените и устойчиви елементи. Той не само издържа на слънчевата ионизация разлагане, но съхранява и асоциативната си идентичност даже след изпитанието на разрушителните рентгенови лъчи и разсейванията под въздействието на високата слънчева температура. Кълцият притежава индивидуалност и дълготрайност, които превъзхождат всички най-разпространени форми на материята. 462,1416
3, както предполагат вашите физици, деформираните остатъци на калция от слънцето се преместват на различни разстояния в прекия смисъл на думата заедно с лъчите на слънцето, което необичайно облегчава тяхното широко разпространение в пространството. Атомът на натрия, след някои модификации, също е способен да се придвижва с помощта на светлината и енергията. Ловкостта на калция е толкова по-удивителна и поради това, че масата на този елемент почти двойно превишава масата на натрия. Локалното проникване на калция в пространството се обяснява с факта, че той в модифициран вид се изтръгва от фотосферата на Слънцето буквално, яхвайки устремилите се навън слънчеви лъчи. От всички елементи на Слънцето калцият, независимо от своята сравнително голяма маса, в неговия атом се намират цели 20 въртящи се електрона. С най-голям успех се освобождава от недрата на Слънцето, устремявайки се към сферите на пространството. С това се обяснява наличието на Слънцето на слой калций, газообразна каменна повърхност с дебелина 9600 км. И то независимо от това, че под него се намират 9 на 10 по-леки елементи и множество по-тежки. 462,241,6,4 при слънчевите температури калцият е активен и неустойчив елемент. Атомът на камъка притежава два подвижни и слабо свързани електрона на две външни и намиращи се много близко една до друга орбити. В самото начало на атомните сражения калцият губи своя външен електрон, след това той започва майсторски да жонглира с 9 на 10 електрона, превеждайки ги от 9 на 10 на 20-та орбита и обратно. Прехвърляйки този 9 на 10 електрон между неговата собствена орбита и орбитата на загубения си придружител над 25 000 пъти в секунда, даден деформиран атом на камъка е способен частично да противостои на действието на гравитацията и така с успех да се придвижва на възникващите потоци светлина и енергия слънчевите лъчи, устремявайки се към свободата и приключенията. Този атом на калция се придвижва напред с редуващи се скокове, захващайки и отпускайки слънчевия лъч около 25 000 пъти всяка секунда. Именно за това камъкът е основен компонент на пространствените светове. Калцият е най-опитният беглец от слънчевия затвор. 462,3,4,1,6,5 подвижността на този акробатичен електрон на калция се демонстрира с факта, че, бидейки прехвърлен под въздействието на слънчевите сили, температури и рентгеново излъчване на повисока орбита, той остава на нея само около 1 000 000 част от секундата. Но докато електрогравитационната сила на атомното ядро да го притегли в неговата предишна орбита, той успява да извърши 1 000 000 обиколки около атомния център. 462,4,4,1,6,6 вашето Слънце е изразходвало огромна част от своя калций, загубвайки го в грамадни количества при конвулсивните изригвания в процеса на формиране на Слънчевата система. Значителна част от неговия калций сега се намира във външната кора на Слънцето. 462,5,4,1,6,7 необходимо е да се помни, че спектралният анализ показва само тези елементи, които се намират на повърхността на Слънцето. Например, слънчевият спектър открива цял ред линии от желязо, но желязото не е основен елемент от Слънцето. Причината за това явление почти изцяло се съдържа в настоящата температура на повърхността на Слънцето малко под 3300 градуса, която е много благоприятна за регистриране на спектъра на желязото. 7. Източниците на слънчева енергия. 463,1,4,1,7,1 вътрешната температура на много от Слънцата, включително и на вашето, е значително по-висока, отколкото обикновено се предполага. В недрата на Слънцето практически не съществуват цели атоми, всичките в по-голяма или по-малка степен са разрушени от интензивната бомбардировка на рентгеновите лъчи, присъщи на толкова високи температури. Независимо от това какви материални елементи могат да се появят във външните слоеве на Слънцето, тези, които се намират в неговите недра, стават крайно еднородни под дисоцииращото въздействие на разрушителните рентгенови лъчи. Рентгеновият лъч оказва огромно нивелиращо действие на атомното съществуване. 463,2417 температурата на повърхността на вашето Слънце е почти 3300 градуса, но тя бързо се повишава с задълбочаване в недрата му, докато не достигне невероятната цифра 9 на 10 400 000 градуса в централните региони на Слънцето. Всички температури са дадени по вашата скала на Целзий. 463,3417 всички тези явления са показател за колосалния разход на енергия. Ето източниците на слънчева енергия по реда на тяхната важност. 463,4417,41 анихилирането на атоми и, в крайна сметка, на електрони. 463,5417,52 превръщането на елементи, включително и освобождаваната при това радиоактивна група енергия. 463,6417,63
акумулирането и предаването на някои всеобщи пространствени енергии. 463,741774. Космическата материя и метеорите, непрестанно потъпящи се в горещите слънца. 463,841785. Слънчевото свиване, охлаждането и последващото свиване на Слънцето освобождава енергия и топлина, които понякога превъзхождат енергията, привнасяна от космическата материя. 463,941796. Гравитационното действие при високи температури превръща някои кръгови сили в излъчвана енергия. 463,104177107. Възвърната светлина и други видове материя, напуснали Слънцето и отново притеглени към него, заедно с други енергии от извънслънчев происход. 463,114711 съществува регулираща обвивка от горящи газове, с температура, достигаща понякога милиони градуси, която обгръща Слънцето, стабилизирайки топлинните загуби и, като цяло, предотвратява опасните колебания в разсейването на топлина. В течение на активния живот на Слънцето вътрешната температура 9400 градуса остава почти неизменна независимо от прогресивното понижаване на външната температура. 463,124172. Вие можете да направите опит да си представите 9400 градуса топлина в съвкупност с определено гравитационно свиване като точката на кипене на електроните. При такова налягане и температура всички атоми се деформират и разпадат до своите електрони и други съставни компоненти. Разрушени могат да бъдат даже електроните и други съединения на ултиматумите, но Слънцето е неспособно да деформира ултиматумите. 463,134173 под въздействието на такива слънчеви температури се извършва колосално ускорение на ултиматуми и електрони поне на тези електрони, които продължават да съществуват в подобни условия. Вие ще можете да разберете какво значи висока температура чрез повишаване на ултиматонната и електронна активност, ако се замислите за това, че една капка обикновена вода съдържа 1 милиард трилиона атоми. В нея е заключена такава енергия, каквато се изработва при експлоатацията на мощност над 100 конски сили в течение на 2 години. Сумарната топлина, отдавана всяка секунда от вашето слънце, е способна да изпари цялата вода от океаните на Урантия за една секунда. 464,141714 само тези слънца, които функционират в правите канали на основните потоци вселенска енергия, са способни да светят вечно. Такива слънчеви пещи сияят безкрайно дълго, притежавайки способността да попълват своите материални загуби с поглъщането на пространствена сила и аналогична циркулираща енергия. Що се отнася до звездите, намиращи се далеч от тези главни канали за презареждане, то на тях им е съдено да претърпят изтощаване на енергийните запаси и постепенно да изтинат и в резултат на това евентуално да изгорят. 464,241715 такива изгаснали или гъснещи слънца могат да бъдат подмладени с ударно въздействие или да бъдат презаредени или с помощта на някои несветещи острови на пространството или посредством гравитационно ограбване на по-малки съседни слънца или системи. Повечето изгаснали слънца се възраждат с помощта на тези или други еволюционни методи. Тези, които не могат да се презаредят, ги очаква разрушаване вследствие взрив на масата, когато гравитационното уплътнение достига критично ниво, при което обусловеното от енергията налягане довежда до ултиматонно уплътнение. Тези изчезващи слънца по такъв начин се превръщат в енергия от най-рядък вид, великолепно приспособена за енергийно зареждане на по-изгодно разположените слънца. 8. Енергийните реакции на Слънцето. 464,341811. В слънцата, които са включени към каналите на пространствената енергия, слънчевата енергия се освобождава в различни сложни верижни ядрени реакции, най-разпространената от които е водородно-въглеродно-хелиевата реакция. В това превръщане въглеродът действа като енергиен катализатор, тъй като сам той никак не се изменя в този процес на преобразуване на водорода в хели. При определени високотемпературни условия водородът прониква в ядрото на въглерода. Тъй като въглеродът е неспособен да задържи повече от 4 протона водород, то след достигането на този стадий на насищане той започва да изпуска протони едновременно с постъпването на нови. В тази реакция частиците на входящия водород излизат във вид на атоми на хелия. 464,44182 намаляването на съдържанието на водород повишава яркостта на Слънцето. В тези слънца, на които е съдено да изгорят, пикът на яркост се достига при изтощаването на водорода. След това блясъка на звездата се поддържа от последното гравитационно свиване. В резултат подобна звезда се превръща в така нареченото бяло джудже сфера с висока степен на уплътнение.
464,5418 в големите слънца, малки кръгови мъглявини, след изтощаването на запасите на водород и последващото свиване се извършва внезапен колапс, ако такова тяло не е достатъчно непрозрачно, за да поддържа вътрешното налягане като един вид опора за външните газови слоеве. Гравитационно-електрическите изменения пораждат колосално количество най-малки частици, лишени от електрически потенциал, и такива частици бързо напускат слънчевите недра, в течение на няколко дни предизвиквайки колапса на гигантското слънце. Именно такова изтичане на частици-бегълци предизвика колапса на гигантската нова звезда в мъглявината Андромеда преди около 50 години. Това грамадно звездно тяло се разруши в течение на 40 минути урантийско време. 464,6418 като правило огромното количество изтеглена материя продължава да съществува за остатъчното слънце като обширни облаци небулярни газове. Всичко това обяснява произхода на много типове неправилни мъглявини, такива като мъглявината на рака, възникнала преди около 900 години. Нейната майчинска сфера досега се вижда като единична звезда близо до центъра на тази неправилна небулярна маса. 9. Стабилността на Слънцето. 465,1419 по големите слънца поддържат такъв гравитационен контрол над своите електрони, че светлината се измъква само с помощта на мощните рентгенови лъчи. Тези лъчи помощници пронизват цялото пространство и участват в поддържането на основни ултиматонни асоциации на енергия. Огромните загуби на енергия в ранните периоди от съществуването на Слънцето, след достигането на максимална температура над 19-400 000 градуса, се дължат не толкова на излъчването на светлина, колкото на изтичането на ултиматони. Тези ултиматонни енергии, като истински енергийни пориви на младото Слънце, се устремяват навън в пространството, където участват в завладяващия процес създаване на електронни асоциации и в материализиране на енергии. 465,2419 атомите и електроните са подложени на въздействието на гравитация. Ултиматоните не са подложени на локална гравитация, на взаимодействието на материално притегляне, но те напълно се подчиняват на абсолютната гравитация или гравитацията на Рае на общото направление, движение, на всеобщата и вечна сфера на Вселената на Вселените. Ултиматонната енергия не се подчинява на линейна или на непосредствена гравитация на близките или далечни материални маси, но тя извечно участва в кръгооборота по огромната елипса на обширното творение. 465,3419 вашият собствен слънчев център ежегодно излъчва почти 100 милиарда тона вещество, докато гигантските светила губят материя в огромни количества в течение на ранния период на своето развитие първия милиард години. След достигането на максимална вътрешна температура животът на Слънцето се стабилизира и започва освобождаване на субатомна енергия. Именно в такъв критичен период по големите Слънца са подложени на конвулсивни пулсации. 465,4419 стабилността на Слънцето изцяло зависи от поддържането на гравитационно-топлинен баланс, колосални налягания, уравновесявани от невероятни температури. Еластичността на вътрешния газ в недрата на Слънцето служи като опора за горните слоеве разнообразни материали, а когато гравитацията и топлината се намират в състояние на равновесие, то теглото на наличното вещество с точност съответства на температурното налягане на отдолу лежащите и вътрешни газове. В много от младите звезди продължаващото гравитационно уплътнение привежда в състояние на постоянно нарастване вътрешните температури, а с увеличаването на степента на вътрешното нагряване рентгеновото налягане на свръхгазови ветрове в недрата на Слънцето става толкова високо, че във връзка с центробежното движение Слънцето започва да изхвърля своите връхни слоеве в пространството, коригирайки по този начин възникналия дисбаланс между гравитацията и степента на нагряване. 465,5419 вашето Слънце вече отдавна е достигнало относително равновесие между циклите на разширение и свиване тези нарушения, които довеждат до гигантските пулсации на много от помладите звезди. Понастоящем вашето Слънце пресича границата на 6 милиарда години и функционира в фазата на най-голяма пестеливост. То ще продължава да свети със същата ефективност в течение на повече от 25 милиарда години. Възможно е то да претърпи период на частичен упадък на активността, продължителността на който ще бъде равна на сумарната продължителност на периодите на неговата младост и стабилизирана функция. 10. Произходът на обитаемите светове. 465,6411 някои от променливите звезди, в стадия на максимална или близки до нея пулсации, се намират в процес на пораждане на производни системи, много от които евентуално ще бъдат сходни с вашето Слънце и въртящите се около него планети.
Именно в такова състояние на мощни пулсации е пребивавало вашето Слънце, когато към него се е приближила масивната система Ангона, вследствие на което повърхността на Слънцето започнала да изхвърля истински потоци, непрекъснати слоеве от материя. Силата на този процес продължила да нараства до най-близкото съположение, когато е бил достигнат пределът на Слънчевата кохезия и изхвърлен огромен къс материя, предшественик на Слънчевата система. При аналогични обстоятелства максималното сближаване на притеглящото тяло понякога изтръгва цели планети, съставляващи до една четвърт или една трета от цялото Слънце. Тези крупни изтласквания довеждат до образуването на особени, обвити в облаци светове сфери, подобни на Юпитер и Сатурн. 466,141102 При все това повечето слънчеви системи са имали изцяло различен происход в сравнение с вашата, и това е вярно даже по отношение на тези, които са били образувани с помощта на гравитационно-приливния механизъм. Но независимо от метода за образуване на света, гравитацията винаги довежда до появата на система от типа Слънчева, т.е. централно Слънце или черен остров с планети, спътници, спътници на спътниците и метеори. 466,241103 Физическите аспекти на индивидуалните светове в голяма степен се определят от происхода, астрономическото положение и физическото обкръжение. Определящи фактори са също така възрастта, размерът, скоростта на завъртане и скоростта на преместване в пространството. Както за световете, образуващи се при свиването на газа, така и за тези, които се формират за сметка на акрецията на твърдото вещество, са характерни планини, а в млада възраст, ако техният размер не е твърде малък, наличие на вода и въздух. Световете, образувани при делението на разтопената маса, а също и колизионните светове понякога са лишени от крупни планински вериги.